Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че те имаме, че имаме тая възможност да дойдем при тебе по всяко време на денонощието. Вседържителю, Творецу, Господарю на Вселената, идваме сега в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, нашият Господ и Спасител Иисус Христос. Погледни на нас милостиво. През жертвата на Твоя Си, през кръвта на Господ Исус Христос и помилвай ни. Всеки един от нас има нужда от Твоята милост. Помилвай ни, Господи. Този, който има нужда от утешение, утешавай. Този, който има нужда от изцерение, изцерявай. Този, който има нужда от изобличение, изобличавай. Господи, помилвай ни. Исусе Христе, Сине Божий, без Тебе нищо не можем да сторим. Чрез Твоята благодат вършиме това, което вършим. И то не ние, а Твоята благодат върши всичко във всички. Затова те молим и за всички тия нужди, които ще бъдат представени тази вечер. Болни, страдащи, измъчени души, хора с различни проблеми. Мощен и силен си да разрешиш всеки проблем, защото си ни поканил. Дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Дойдохме, Господи, ето ни, успокои ни. Който има нужда от успокоени, успокои го. Който има нужда от изцерени, изцери го. Нека Твоята сила на изцерение да действа с сила и благодата на Святия Божий Дух. Душе Святи, Утешителю, наречен си Животворящ Дух, действай и оживотворявай духовете, душите и телата ни в името на Господ Иисус Христос. Господи, помилвай нашите роднини, братя, приятели, които са пръснати по лицето на целия свят, там където са, благослови ги, помилвай ги, пази ги, помогни им да те намерят и да намерят спасение на душите си. Молим те за това семейство от Черпан, Господи, за тази сестра от Черпан, помилвай я, развържи я, освободи я, ако в нея има неща, които пречат за нейното преуспяване, ние те молим да покажеш какви са тия неща. Ако в дома има неща, които не са ти угодни, да бъдат изхвърлени. Молим те, Господи, да бъдеш милостив към християните в България, защото домовете ни са пълни с идоли, с книги, с боклуци, които те оскърбяват. Но много и от нашите сестри и братя не могат да разберат, а оние, които го разберат, виждаме каква радост ги изпълва и какво помазание идва върху тези, които се отричат и отсичат и свърлят от домовете си онова, което те оскърбява. Помогни на тия, които са вързани за книги, за картини, за бюстове, за други неща, за злато, за сребро, за различни неща. Развързвай и освобождавай ги, за да не би лукавия да ги използва като крепости, срещу които да атакува и да съсипа цели домове. Молим те, благослови нашето събрание. Молим те, ръководи това събрание, Душе Святи. Молим те за небесна телевизия, както си ни обещал, за небесни видения, откровения, за това, което те молим и говори, Господи, защото слугите ти и слугините ти слушат и помогни ни да ти бъдем на тебе послушни, не на човеците, които се стараят да объркват умовете и сърцата ни. Моля те да съсипаш делата на тия, които лъжат нашия народ, че Исус Христос не е Син Божий, които лъжат и проповядва фалшиви учения. Молим те да съсипеш делата на всички ереси, където и да се намират, където и да проповядват, в която и църква и деноминация да се разнасят ереси и лъжливи учения. Господи, изобличавай ги. Слава да бъде името ти, благодарим ти. Молим те, остани с нас поклон на свят, на свят поклон. На Тебе, Свята Тройце, един Бог в три лица, поклон на името Ти. Амин. Така може да седнете. Дали има Свята Тройца? Сега сестра Мария една книжка са и подарили.
и се опитват да доказват, че Исус Христос не е вечен, не е Бог и така нататък. Не ги внасяйте в домовете си. Не ги внасяйте. Нема го тук Пламен. Той се опитва Пламен да ги спасява, ако вижте. Нема да ги спасите. Дановистите също, нема да ги спасите. Те са заразени с този демон. Апостол Павел казва, ако говориш един път, два пъти с еретик, отстрани се от него, защото и ти ще бъдеш заразен. Отстрани се от него. Аз съм говорил с много дановисти и нито един не се е покаял. Нито един. Така си отиват. С мисълта, че ще се преродат в царе и в президенти. Горките. Добре, кажете една песен. 574. Петли? Ама тук я нема в тези състав. Ама айде 5, 7, 6. Нема, нема е тука, не си е написано. 5, 7, 6. Когато бях още дете. Напуснал баш ти дом,
Това съсипа я остръп, но цакаше ме пак. И ден и нощ се молеше да ме благословиш. Кажи и Господи, че аз съм Твой. За мен тя се моли със сълзи на очи. Кажи и Господи, че става Твой. Когда в небеса и зърна нейни лик, как вечна радост там ще бъде ми. Преди да склопи тя очи, готовно зобеща, да бъде кажи, че устоя. За мен тя се боли, за сълзи на очи, кажи ми, Господи, че ставам Твой. Майки и баби и бащи и дядовци викат към Бога за своите синове, дъщери, внуци. Вярвайте, брати и сестри, че молитвите ви възлизат пред Бога за спомен и рано или късно Господ ще подейства. Рано или късно Господ действа. Молитвите ви и труда ви, казва апостол Петър, не са напразни. Не са напразни вашите молитви за вашите деца и внуци. За съжаление виждаме трагедии в България. Все отново и отново хората се отдалечават от Бога, живеят си както си искат. А не може така да бъде. Не може, защото Господ иска да вървим към святост и към съвършенство. Тази нощ Господ ми говори за поста и каза, че много, на много хора поста е глад. Те не се стараят. Ние не се стараеме към духовния пост да се въздържаме от всяка зла мисъл, от всяко лошо желание, а гладуваме да не ядеме постно. Или да не ядеме хляб и да не ядеме да пием вода и в същото време вътре в нас мислите ни пърчат. И така чух тая дума. Искам от вас сантиментален пост. И аз проведих сантименто, значи свят пост. Освещаване на мислите, освещаване на чувствата, освещаване на това, което вършиме. Свят пост, не гладуване. Разбира се и това неядене, ние говорим и тук и много хора си сърдат, че говорим и за Данаилов пост. Има такъв Данаилов пост, където не се яде блажно. 40 дни православната църква не ядат блажно. Православните християни въздържат се от всичко блажно. Обаче, ако трапезата им е препълнена с постни яденета, сега са се изхитрили търговците, има постни торти, има постни кюптета, има постни кебабчета, всичко постно. Те използват това нещо и трапезата е пълна с постни кебабчета, постни кюптета, постни торти и баници и ние викаме, ние постим пред Бога.
А той кой иска да пости? Чувствата ни, мислите ни, мислите ни да бъдат покорни на Него. Покорни на Него през това време, докато постим. Иначе гладуваме. Кажете, или да изпеем жив е, още е време на Възкресение Христово. 514. Едно време са се поздравявали християните до Възнесение с Христос Възкресе. Христос Възкресе! Какво пречи да се поздравяваме? Живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Не ръце злодейски обистваха на кръст, страдания и махи там претърпя за нас. Борбата с врага ми от там от кръв стана, а победи не му хвала. Живе, живе, смъртта победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, стане обкръжен, ще води наш живот важен. Исус, Богото тяло, поиска Йосиф сам и го погреба смело в гроб наблизо там. Чудите настана и каме тъпанда, Христос от гроба възкръсна. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. На гроба подранила Мария се жени, и ангел там видяла, казали дете ви. На всички разкажете най-радостната вест, от гроба възкръсна днес. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, за слава окръжен, ще води нас живот блажен. Мария изумена пред гръбни гроб стои, Троея там блажена, Господ и се яви. Блаженство в душата ръвони му каза, и тази вест разнесе тя. Живе, живе, смъртта той победи. Живе, живе, Господ пак се яви. Живе, живе, със слава окръжен, ще води нас живот блажен. Както сме изправени да прочетеме, и ще се молим, след това ще направим отричане с тази сестричка. Вие семейно ли сте? Разведена съм. Разведена. Иначе сте били подписали, венчани ли сте? Да. Венчавали. Мъжа ви ли напусна или вие пожелахте? Не, той поиска да бъде. Той поиска да бъде. Ще се молим. Добре. А той вярваш ли беше? Не. Не. Ако не вярваш ти е рече да напусне, нека напусне. Сестрата не е поробена под брачния закон. Това са думите на апостол Павел. След това Павел остави Атина и дойде в Коринт.
И като намери един юдей на име Акила родом от Понт, дошъл наскоро от Италия с жена си Прискила, защото Клавдий бе заповядал да напуснат Рим всички юдеи, дойде при тях и понеже имаше същия занаят, остана от тях и работеше, а занаятът им беше да правят шатри. И всяка събота той говореше в синагогата и убеждаваше юдей и елин. И когато Сила и Тимотей слязоха от Македония, Павел беше от своя дух подбуден да свидетелства пред юдеите, че Исус е Христос. Но, понеже те се противеха и хулиха, той си отърси дрехите и им каза: крапта ви върху главите ви, аз съм чист, от сега отивам при езичниците. И като си стигнал там, дойде у някого си на име Юст, който почиташе Бога и чиято къща беше до синагогата. А Крис, началник на синагогата, повярва в Господа и целия си дом, с целия си дом. И мнозина коринтяни, слушайки Павла, вярваха и се кръщаваха. И рече Господ на Павла във видение: нощем, не бой се, но говори и не млъквай, защото аз съм с тебе и никой не ще посегне да ти стори зло, понеже имам много народ в този град. Той остана там години и 6 месеца и ги получаваше на Словото Божие. А когато Галион беше проконсул в Ахая, юдеите единодушно нападнаха Павла и го отведоха на съдилище. Като казваха, че той придува човеци да почитат Бога, но не по закона. И когато Павел щеше да заговори, Галион каза на юдеите: юдеи, да имаше някоя неправда или злодеяние лукаво, по право щях да ви слушам. Но щом препирната е за учения и за имена и за вашия закон, разгледайте сами, защото аз не искам да бъда съдя в тия работи. И ги изпъди от съдилището. Тогава всички елини хванаха Состена, началник на синагогата, и губиха пред съдилището, а Галион не хаеше за това. Като прекара още доста дни, Павел се прости с братята и отплува за Сирия, защото заедно с Акила и Прискила, след като си острига главата Кенхрея, понеже бе дал оброк. Като стигна в Ефес, остави ги там, а сам той влезе в синагогата и разисква чрез юдеите. А когато те го помолиха да остане при тях по-дълго време, той се не съгласи, а се прости с тях и рече: трябва непременно да прекарам идещия празник в Йерусалим и ако ще Бог, ще се върна пак при вас. И отплува от Ефес, а Акила и Прискила останаха там. Като слезе в Кесария, ходи в Йерусалим, поздрави църквите и отиде в Антиохия. След като престоя там няколко време, излезе и обхождаше редом страната Галатийска и Фригия и утвърждаваше всички ученици. И дойде в Ефес някой си юдей на име Аполос, родом от Александрия, мъж красноречив и силен в писанието. Той беше наставен в пътя Господен и разпален духом говореше и получаваше правилно за Господа, ако и да знаеше само за Йоанното кръщение. Той начина да говори смело в синагогата, като го чука Акила и Прискила, прибраха го и му обясниха по-точно пътя Господен. А когато той искаше да замине за Ахая, братята се обърнаха с писмо до тамошните ученици, за да го приемат, и той, като стигна там, спомогна много на повярвалите чрез благодата, защото силно изобличаваше юдеите пред цял народ, като доказваше чрез писанията, че Исус е Христос. Амин. Така, може да седнете.
pogovorit ćete. Momentno ćete odjeli na apostolite za misionerskite patuvanje. Misionerskite patuvanje na Gospod Isus Hristos. Te sa razdeleni na prvo, второ i трето misionersko patuvanje i nije sega sme ošte v prvotu i второто misionerski patuvanje. To započnaha od 13-та, 14-та глава, 15-та глава, той отиде в Јерусалим да се съвещават за първия апостолски събор, какво да правят с езичниците, дали да се образват и да пазят съботата и закона Моисеев. И там решиха, че не трябва да им се налагат никакви тегови, освен да се пазят от блудство, да се пазят от отдавено да не едат, кръвнина да не едат, идоложерпено и да не правят на човеците това, което не искат те да правят на тях. Това е изпълнение на закона. Но в 15 глава, още 16 като започва, говори вече за това, че намери Тимотей, който беше от майка юдейка, а пък баща Елин, и въпреки, че проповядваше да не се образват, го образа него, защото с него щеше да влезне в синагогата. И ето, че има изключения. Това е закон, че когато некои трябва да отидат да проповядат на евреите, те трябва да бъдат образани. И затова евреите не ги приемат необразаните. Разбира се, в Новия Завет вече, в Църквата Христова, нито образването има сила, нито необразването има някаква сила, а всичко е чрез благодата и вярата, която действа чрез любов. И така вече ние сме във второто пътешествие на апостол Павел. Той тръгва от Самария, отива в още от първото, от второто пътешествие. Той отиде в Киликия, обиколи Ефес, Дервия, Листра, Икония и искаше да отиде в Асия, в Битиния, обаче духът му се възпротиви и той се върна обратно в Кападокия, в Киликия и в Антиохия. И сега във второто пътуване сънува сън, вижда видение, че един македонец го кани, ела да ни помогнеш. И той отива в Троада, която е в Егейско море, пристанеще, оттам в Филипи, в Неапол, оттам в Амфипол, в Берия, в Солун, Берия, Атина и Коринт. И сега се намира в Коринт. Тук в Коринт се среща с Аполос, който е родом от Александрия и е много добър оратор. И сега в Коринт, коринтяните ще се разделят. После ние, когато четеме посланията към коринтяните, ще видим, че там са се разделени на Аполосови, Павлови, Кифови. И той ги изобличава и казва да не би Аполос или Павел или Петър да се е разпънал за вас. Но това разцепление го прави лукавия, той днеска го прави. И днеска едни други сеят на темосват. Православните извергват евангелистите. Евангелистите се присмиват на евангелисти, които са ходили в православната църква и така нататък, вместо да си помагат с любов и мир. И това, което аз съм чул и вярвам, че това глас от небето е от Бога, брати и сестри, се само ако си помагате с любов и мир. Ако се отричате и се отпърляте едни и други, никакви брати не сте. Може ли да се отрежеш пръста и да кажеш не ми трябваш? Или да се отрежеш ухото и да кажеш не ми трябваш? Защото ти си протестант, или ти си католик, или ти си православ. Не може.
Църквата Христова е едно тяло. Тя е едно тяло и в нея влизат всички верни негови последователи. Независимо от земните администрации. Към коя администрация принадлежиш? Защото във всяка църква има верни, има и неверни, има и предатели, има и доносници, има всяко. Има и хора, които са дошли да се глеждат или по други задачи. И затова ние трябва да се бориме срещу това разцепление и да се радваме, когато един човек дойде и каже: аз съм повербал, аз съм християнин, както сега на вратата е едно младеж, тука ли си, дойде за първ път, отиде ли си? Баба ми е вярваща, тя е тука идвала на църква, Веса се е казвала, аз не мога да си спомня, ето го младежа. И какво пише апостол Павел към Тимотей? Вярата на баба ти, младежо, да бъде в теб, същата вяра, да те изпълва Господ. Ние пяхме тази песен за майката, която се е молила. И баба Веса се е молила за внуците си и ето резултата. Сега това внуче пристига тук да види къде майка му, баба му е идвала на църква. И тия неща, вярвайте ги, вашите молитви няма да останат така. Вие може да забравяме, Господ не забравя. Тук аз може да забравя и ми се обадят. Ти не спомена еди кой си, ти не спомена Николай, ти не спомена. Нека да си спомни ми, сестра Марта се обади за Николай, немам пари за такси, моля ви се, молете се, иначе щехме да дойдем. И така апостол Павел ги остави, отиде в Ефес и след това замина отново за Кесария и пак отиде да навести църквите и да насърчи учениците в Антиохия, Киликия, в Дербия, в Листра, в Икония, като каза, че отново ще се върне в Ефес. Там в Ефес той се срещна с Акила и Прескила, които бяха изгонени от Рим. По времето на император Клавдий всички евреи са били изгонени от Рим, защото са били обвинени в занимания с неща, които не трябва да се занимава един гражданин на Рим. Ние не сме съдиите, но ще видим, че във всички послания на апостолите юдеите се противат, говоря за юдеите с юдейската религия. Те постоянно се противат, постоянно пречат на благовестието и накрая апостол Павел ще ги нарече уния от сатанинската синагога. Той ходи по синагогите и проповядва, но те не искат да го чуят. И виждате тук какво се случва в Коринт. Тук той ни говори за един юст, който юст, някой го бъркат, когато беха избрани двама да хвърлят жребие на мястото на апостол Павел, Матия юст и жребието падна на Матия. Той е друг юст. Този юст е, явно е друг, защото апостол Павел иначе би споменал, че се отнася за същия. А тук казва някой си юст, някой си юст на име. У някого си на име юст, който почиташе Бога, чиято къща беше до синагогата. Проповядването на апостол Павел в синагогите не е напразно. Дори началника на синагогата повярвал и се покръства с целия си дом. Но в същото време, когато някой повярва, Сатана подбужда веднага такива антихристи, които започват да преследват ония, които верно проповядват Словото на истината. Така че и вие, ако проповядвате Словото на истината, ще имате съпротива. Ако угаждате на човеците, ще ви хвалят човеци и ще ви ръкопляскат. Но ако говорите истината, и ще ви мразят, и ще говорят против вас, и така нататък. Не искам, нали, да го съдя, той е пастир, но тук мисля, че това момче не го виждам. Един евангелски пастир е казал на младежите,
че когато някой не се ожени или омъжи до 24-5 години, такъв човек е... Какъв беше, Димчо? Неудачник. Неудачник. Такива човеки са неудачници. И сега това момче, поне се чувства притеснен и е на 21 година и се чувства неудачник, добре ли е, вика, да си вземе, да си осинова едно дете и да си го отгледа? Абе, къде ще го гледаш, ти си на 20 години, вика. И аз искам да го попитам, той е пастир. Исак, на колко години се ожени? 40. На 40. Беше на 37 години, когато майка му почина. И на 40 години се ожени. Яков беше на 20 и няколко години, когато завина при бойчо си в Харан. И там 7 години пасе овците на бойчо си, за да му дадат една от дъщерите и бойчо му го излъгат, да му даде по-старата. И Исак и Яков неудачници ли са? Апостол Павел казва да бъда желаяви, нали, който се жени не греши и който не се жени пак не греши, но бих желал да бъдете като мене, защото който се жени ще слугува на жена си, а който не се жени ще слугува на Бога. Апостол Павел неудачник ли е? А Исус Христос като не се ожени ли, той ли е неудачник? А 144 000 по 12 000 от всяко еврейско коляно, които не са се докоснали до жена и не се е намерила лъст в устата им, са гвардията на Господ Исус Христос небето. 144 000. Неудачници ли са? Неудачници ли са, господин пастирю? Да не мисли някой, че понеже и аз съм неудачник, нали, не съм женен, но трябва да внимаваме какво говориме. Какво говори той? Какво се говори? Линията на партията. Да се ликвидират манастирите, монасите и монахините да раждат и България да стане 10 милиона. И като стане 10 милиона, какво ще стане? Нищо. И какво стана? От 9 милиона станаме на 7. Моя прадядо е имал 12 деца. 2 са починали. 10 са се оженили и са имали семейства. Дядо ми е имал 9 деца. И всички са живи и здрави, са се оженили и имат деца. И е имало за копач, за овчар, за ковач, за някакъв там. Даже има един народен представител. Даже и за един монах. И какво? Имало един човек, който се е молил за тия родове, за тия хора. И ако некой не се оженил, се моли и служи на Бога и се моли за целия си род. Не казвам не се женете, не казвам не се венчавайте, защото тук имаме един списък от 20-тина души и сестра Цветелина казва и мен ли си ме включил там. Не става за тая Цветелина, а за Цветелина, приятелката на Елия. Тя също се казва Цветелина, така че ако чуете имената си. Но аз пак ви казвам, ще се молим за Антуанет, нали, той е, се чуди какво да прави. Ако се ожените или се омъжите, не грешите. Ако не се ожените, пак не грешите. Но апостол Павел го казва, но аз ви щадя, защото ние, които се оженят и омъжат, ще служат на мъжете си и на жените си. А които не се оженят, ще служат на Бога. А този живот е много кратък. Ама много е кратък. Много е кратък. И ония, които са разведени, е по-добре да си останат така. Ония, които са вдовици, по-добре да си останат така. Защото след това ще имат много грижи. Но не грешат тия, които ще се омъжат и ще се оженят. Това е отклонение за тия пастири, които нито знаят какво говорят, нито какво твърдат. Без да си дават сметка, без да помислят кого оскърбяват. Кого оскърбяват? Исус, апостол Павел, Исак, Яков.
Те неудачници ли са? Да не говорим и за тие, които Елисавета, майката на Дева Мария, които в старините са, нали, са имали деца. Защо? Защото Бог така е наредил. Бог го е наредил. И така в Коринт апостол Павел остана една година и 6 месеца и навсякъде проповядваше и Господ му каза: не бой се, никой няма да ти стори зло. Продължавай да проповядваш, защото има много народ тук в Коринт. И наистина след това в Коринт се образува Коринтската църква и ние четеме, че има първо и второ послание. После ще говорим за Коринт, но Коринт е бил град с много пропаднал морал за онова време. Той е в Гърция, долу на края на полуострова. И оттам апостол Павел се разделя с тях, те искат да остане, но той продължава с Акила и Прискила, работят и правят, какво правят? Шатри. И сам той апостол Павел работи с ръцете си и произвежда шатри, за да не служи и да не ощети никого с служението си. А в Кенхрея си остригва главата, защото е дал оброк, като отиде в, да отиде в Йерусалим. И по-натам ще видим историята за неговото пътуване. Когато стига в Ефес, оставя Акила и Прискила там, и те го молят да остане, но той отплува от Ефес, а Акила и Прискила ги остави там, в Ефес. Отново отиде в Кесария, в Йерусалим, и се върна да обиколи Галатия и Фригия, днешна Турция, където беха църквите, да насърчи учениците. А в Ефес се среща с Аполос, родом от Александрия, мъж силен, в духом разпален, който получава правилно в Господа, много добър оратор, но Акила и Прискила го прибраха да му обяснат по-точно пътя Господен. Ето един оратор, един апостол, трябва да му се обясни по-точно вярата в Господа. Защото пред Бога, казва апостол Павел, кои имат по-точното разбиране за вярата. Оние, които от опит са познали добрата Божия воля. От опит са вкусили. Другите са книжници. Назубрили са по някакво писание. И сега чета и ми пита Патрико, брат Патрико, за един там професор, какво ще каже за него, ами викам, какво да кажа. Сега вчера му чета една книга, преди да дойде Антихриста, църквата ще бъде грабната и тогава идва големата скръб. Ето, прекрасен проповедник, нали, професор, богослов, две висши образования и говори работи, които не са верни. Да прочете 13 глава, внимателно, 13 глава, от Марко, и там е записан. И когато дойде голямата скръб, защото и тук може да има хора, които държат това учение, и това учение е ерес. Аз ви казвам, че това учение, като го проповядвате, няма да имате благословение. И ние сме се разправили с разни пастири, така нататък, и ще стигне до там, че хората такава скръб, че няма да могат да издържат вече, и ако Бог не съкрати дните, няма да се спаси нито една плът. Такива страшни изпитания ще дойдат. Такива страшни изпитания. Някои казват, ето, ами може да ни избиват, както сега ги убиват там в Египет. Там ги убиха 21, ли беха колко, застреляха ги, отрезаха им главите. Ама това е, едно е да те застрелят, друго е да почнат да ти режат ногтите, да ти вадат, да те мъчат, да те тормозат. Съвсем друго е.
такива мъки и страдания, че дори избраните, но заради избраните Господ ще съкрати дните и тогава ще бъде грабната църква. И тия учители казват, църквата ще бъде грабната, а избраните ще стоят тук да бъдат изпитани. Къде го намерихте? Откъде го излюпихте? Избраните ще стоят тук и ще чакат. Затова внимавайте как слушате и внимавайте как четете, за да не се завлечете по разни учители. Казвам ви, един ден ми се обадиха по телефона от Червена звезда. Петър Велев, искам да говоря. Да, аз съм. Аз съм директорка на едно частно училище. Може ли да дойдете да поговориме? Да, ще дойда. Отивам там. Седам в кабинета на директора. Ми предлагаме ви да станете учител по вероучение. Ние ви слушаме вашите предавания. Викам, не мога да бъда учител, защото трябва според закона да има педагогическо образование. За нас това няма значение. Ние сме частно училище. Но имаме, вика, едно условие. А като влезнах там, децата, добър ден, господине, станаха, поздравяват ме. Дечица на по 10-12 години. Имаме едно условие. Кажете условие. Ами трябва да проповядвате, вика, прераждане. А, викам, няма да се разбере. Ама учителя Дънов, а, не, той не е мой учител, той е ваш учител. Няма да стане, викам, няма прераждане, има възкресение. Или има възкресение, или прераждане, избирайте се. Тогава заместник директора скочил в стола и ти ли бе, ти за какъв си мислиш бе? Ти си един сектант. Викам, какъв съм, не знам. Ама вие сте еретици, това е истината. Щом вярвате в прераждане, ерет? Истината говорете, не се страхувайте. Ма не вие ще ми назначиме на заплата, тук ще бъдете учител, а нема нужда. А нема нужда такова учение. Ела бе, брат Петре, в Канада, от Канада ще отидем и тия гайдарите двама. Ще ти плащаме. Ще ти плащаме дневни, квартирни, живот, че си живееш в Канада. Но имаме едно условие. Така както проповядваш, да проповядваш и против католиците. Защо ще проповядам против католиците? Аз нито ги знам, нито ги познавам католиците, нито съм учил в католическо училище да им знам доктрините. Ама нищо бе, въпреки всичко, те са отпаднали католиците, те са отстранени, те са низвергнати, те са не знам какви. Така ли мислиш, че са неизвергнати? Чул ли си за Бернадета от Лурд? Иди да я видиш. Преди 200 години, както е заспала, така си стои. Там, в стъкления саркофаг. Не само тя, не само тя. Щом ви казват против тия, против православни, против католици, против баптисти, против методисти, не ги слушайте. Какво значи думата против? Запомнете го. Анти! И следва какво? Антихрист. Анти значи против. Анти. Понеже ми видяха на Възкресение Христово в света Троица и там на цейка мъже и казва, ти си низвергнат, какво правиш там? Няма проблеми да бъда и там, да бъда и в католическа църква, да бъда и в синагогата, да влезе и там съм влизал. Кои са тия там? Ако искрено вярват на това Божие Слово, такова каквото е, те са моите брати и сестри. Те са мои брати и сестри. А какво мислите човеците и той за мене, това въобще мен никак изобщо не ме интересува. Защо? Защото имам свидетелство. И там пишат по интернет, той говори само за себе си. Не говоря само за себе си, ама се радвам на това свидетелство. Видях Божията ръка да пише на небето. Понеже си приел моя приятелството на моя възлюбен и единороден син, който е твоя Господ и Спасител Исус Христос, обикнах те и ще ти помагам. Ако видиш видение или сънуваш сън, запиши го и не прибавяй, не отнеми от него, защото поради невниманието ти се хули
този, който ти го е дал. Твоя небесен Отец. Какво ме интересува, какво ще ми кажете, дали съм низвергнат, дали съм еретик, дали съм това слово. Но отклонали се от това слово и аз ставам еретик. Това е положението. Това е истината. А какво хората ще говорят за нас? Да си говорят кой каквото си иска. И така Аполос насърчава хората в Коринт, насърчаваше ги и ги укрепваше и ги утвърждаваше във вярата. Ние ще продължим за тия пътешествия на апостол Павел и следващия път, тук ако брат Георги го няма, може да бъдат снимани и напечатани, за да може хората да виждат къде е минавал апостол Павел, през кои градове, върнал се обратно и след това е отново идва тук да посети същите градове в Мала Азия и да насърчава учениците. Толкова по тая глава, ние ще се молиме сега, тук има една сестричка от Черфан е дошла с проблеми. Ще се молиме, ще направим едно отричане. Има ли мирен? Чел ли сте мирния договор? Да, но това ще да казвам, аз ще го четах, че да знам да правилно ли да го повтарям. Да, няма нужда. Добре, ще се молим. Сега, искам пак да ви повторя това, което обади се Иво от Бирмингам. Нали, ние ходихме до неделя с Димчо при баба му, която имаше 3 инсулта и 2 инфаркта. И тя вика, не е в състояние да говорите с нея. Викам, въпреки всичко искаме да я видим. Влезнахме при баба му, тя седна, започнахме да си говорим за вярата, за това, за онова. Направихме отричане по мирния договор и когато се помолихме, тя казва, нещо много приятно, много благо ме изпълни цялото ми естество. И сега внука й се обажда. Баба е много по-добре. Но, за съжаление, жената, която той нарича моя съпруга, се е влошила. А защо се е влошила? Защото ние се молиме, а се оказва, че те нито са подписали, нито са венчани. Разбирате ли какво става? И затова, когато се молим и тук, трябва да питаме хората. Семейна ли сте? Затова ви питам. Разведена. Това е едно състояние, в което тази сестра е разведена, защото мъжът е поискал да я напусне. И Библията казва, ако мъжът поиска да напусне, да напусне. Сестрата не е поробена под брачния закон. Тя не е поробена. Да? Какво значи това, че не съм подбрана? Ами свободна си. Сега, вие имате документи, че сте разведени, нали? Че сте разделени. Да. Не бива да искаме да се развеждаме, но ако невярващия иска да напусне, да напусне. Така казва писанието. Ние не можем да ги караме на сила хората да стоят или пък да ги връзваме. Но ние се молим и за такива хора, и състоянието им става по-лошо. И затова искам да се молим и за тази жена Иванка, се казва Ваня, наиво приятелката, не мога да я нареча съпруга, защото нито са венчани, нито са подписани. И той беше тук сега в България, а трябваше да го направят, сега го отложиха за май, те обещават, че ще го направят. Ние ще се молим на основание на техното обещание. Но ако те не го направят състоянието и ще се влоши още повече. Защото правите обещание пред Бога, той ни слуша. Той ни слуша, там в Бирмингам. Правите обещание пред Бога и не го изпълнявате. И там пише, защото е синко да правиш обещание пред Бога и да не го изпълниш и да разгневяваш Божия ангел. Божия ангел се разгневява, когато един човек е обещавам да направя това, това, това. И после работите не върват. И работите, и материалните неща на хората не върват. Сега, искам тук, понеже се молим и за брат Кръстю от Хисара, има 70 000 лева задължение.
И го питам, дали си обещал да дадеш нещо на некоя църква? И ще пропаднеш съвсем, ако си обещал и не го изпълниш. Нали, знаете, този случай е повтарен. От град Елена. Едно детенце. Напуква му се кожата и страшни болки. И го питам бащата, колко пари даваш за лекарства? 700 лева на месец. А дал ли си некое обещание пред Бога? Да. Да дам 1000 лева да се ремонтират покрива на православната църква. Даде ли ги? Не съм. Защо? Ми защото пастира каза, че православните не са в пълната истина. И понеже православните не са в пълната истина, дай парите на нас, защото ние сме пълната истина. И сега викам всеки месец по 700 лева. Дай парите на ония хора, дето си ги обещал, да си направят покрива. Даде парите и това момиче ми срещна там на то памет и каза, здравей, викам, здрасти, ме, те познавам. А как не ме познава? Аз съм еди коя си. А, така ли, оправих се? Оправих се, добре съм, слава на Бог. И кръсти око, некъде обещал Германия да даде на некоя католическа църква или на некоя друга нещо. Обещавайте и не дейте да говорите, тия не са в пълната истина. Защото това е една лъжа. Защото всяка деноминация, православна, католическа, евангелска, има хора, които са в пълната истина. Има хора, които са в пълната истина. Има хора, които не са в истина. И са заменили вярата с суеверия. Във всички деноминации. И тичат по суеверията. Тичат по суеверията. Но има хора, които са в пълната истина. Това не го употребяваме. И така ние ще се молиме за тия хора, но аз казвам да ми чуе Иво, той по телефона ще ми се обади, той ще ни слуша, че ако иска тази негова така наречена съпруга, която пред Бога не му е съпруга, да се оправи, трябва да се узаконят. Или да се разведат, да се разделят. Не да се развеждат, но да се разделят, да не живеят заедно. Защото иначе живеят в блудство. Това е истина. А ние четеме там 15 глава Деяния на апостоли. Пази се от блудство. Сега ще ми се разсърди тук една сестра, ама аз трябва да говоря истината. Обади ми се, че нещо не е добре боли главата. И аз се питам. Като те заболя главата, аз те питам като пътуваш с градския транспорт понякога и особено с 72, перфорираш ли си билет? Не. И вие ще кажете, това е нищо. Ами нищо, ама тук по 72 не минават такива контролери, защото знаят, че ромите изобщо не си перфорират билет. И сега ние се молим за ромите, те са наред тук и ние се молим за тях, а те се возят гратис по градския транспорт. И вика, той си е наш градския транспорт. Разбирате ли какво правим? Пред Бога, пред Бога, всяка такава хитрост, всяка такава хитрост отваря вратичката за дявол. И особено на ние хора, които са били развързани, освободени от различни заболявания. Исус Христос казва, не го казвам аз, като излезе болестния дух от човека, отива в безводни и пусти места и не намира покой. И решава, ще се върна оттам, откъдето бех изгонен. И като отива, намира къщата подредена, почистена, но празна. И търси вратичка или прозорче. И тая вратичка или прозорче може да бъде една лъжа, може да бъде една кражба, може да бъде един хитър номер, че ние ще излъжаме градския транспорт и ще се возим без пари. Ама не, не става. Не става, защото Господ ни наблюдава. И ние, християните, трябва да бъдем за пример. За пример. За пример. За такива материални неща. Ами,
взимахме, вика от текенсето, ама то си беше наше. Ми взимахме от завода, ама то си беше наш. Как ще е ваш, бе? Как ще е ваш? Текенсето на баща ти ли? Завода на баща ми ли? Да си взимам какво си искам. И пак ви казвам, очистете домовете си от крадени неща, изхвърлете ги, защото ви носят проклети. Очистете библиотеките си, носят ви проклети. Това момиче ми се вади там, намерило една, пак една книга, народни пословици. И вътре подигравки, с свещеници, с монаси, с владици подигравки, народни пословици. И това ти седи вкъщи. С кого се подиграва? С служителите на Господ. И огледайте се, огледайте се и очистете къщите си от идоли. Добре, сега ние ще се молим и за тази сестра, ще се молим и за Антоанет. Да кажем ли истината каква е за Антоанет? Трябва да пътуваш за Германия. Кога? До вечера. Тук се дадаха един куп откровения за него, но той въпреки това ще пътува. Ще пътува. Защото и се обади вчера по телефона и казва, знам, разбирам, че не ми е там мястото, но не мога. Немам сили да се откажа. А щом не можеш и нямаш сили, тогава си вързан. Нямаме нищо против тая жена, нито я знам, нито я познавам. Но тук се молихме и се дадоха куп откровения. Куп откровения, че тя не е за теб. Ти обаче отиваш, защото си чувстваш, че си вързан. И така, ние се молим и за теб, но ти имаш свободна воля. Не можем и да насилиме волята ти, защото това означава чародейство. Насила да се молиме да не замине за Германия. А той иска да замине. Тогава какво да правим? Да се молиме Господ да го опази от самолетни катастрофи, да стигне жив и здрав. Но, ако това е капан на дявола, да го разруши. Съгласен ли си? Съгласен. Ако е капан на дявола, ако е Божие благословение, да го отвърне. Обаче това мога да му кажа на Антоанет, че Валам попита Бога да отида ли при Балак и Бог му каза, не отивай. Ама те дойдоха с още повече подаръци, злато, сребро и той втори път. Да отида ли при Валам? И Бог му каза, иди. Какво значи иди? Като настояваш, иди. Един път ти казва, не отивай. Сега обади ми се там на Любен Дилов, син, някаква секретарка ли, 5-6 пъти ми се обажда и искаме да дойдеш на нашите предавания, да говориш, викам, вашето предаване е хумор, сатира и забава, нали? Да, не мога да отида на хумор, сатира и забава и да говоря за сериозни неща. Там нашето служение не е за хумор, сатира и забава. Ма моля ти се, дойди, ела, няколко пъти се обажда, настоява и аз се помоля. Господи, да отида ли? Не! То една, две думи, не, две букви, не! И им каза, изобщо не ме безпокойте повече. Нема да отида в тая хуморсатия и забава да говоря за Бог. И некои да се подиграва с моя Бог. Затова внимавайте къде отивате. И когато Господ каже не, послушай, ако каже да, върви. И така ние се молим и за Антоанет, че се молим и сега за тая сестра и после ще си продължим. Понеже аз съм венчална православна църква, но там няма кой да ще обяснява.
Обаче някак си не знам, просто това вътрешно безпокойство е и той нещо, което ма тормози всеки път. Сега, въпреки, че си се разбедена, така казва Апостол Павел, когато жените се молят или пророкуват да покрият главите. За съжаление, така беше и 50-та църква, но модерните наши пастири, или по-строго, по-точно служители на държава сигурно, свалиха покривалата в 50-те църкви, като заявяват, че това не е толкова важно. Че това се отнасяло за Стария Завет, даже стигнаха и до там да хулят Словото Божие и да твърдат, че жени, които покриват главите си, били проститутки. За да ги накарат да Словът покривал. Аз чета тук, че е хубаво, но забравих направо на Словото. Не чета ми слушат. Да знаеш се напред. Има и има. Добре. Правили сте отричане? Ама, айде още и това. Не ми преч, само да ти зажа времето на хора. Който желая да повтаря. Господи Исусе Христе! Идвам пред теб с вяра. Че ти си Божият син. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С други мисли и дела. Волно и неволно. Молете да ми простиш. От сърце прощавам. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Молете и ти да ми простиш. Господи, аз обичам и почитам моите родители. Господи, аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите. От неправдите. От беззаконията. От беззаконията. И от пороците. И от пороците. Ако върху мен има, проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля те разруши проклятието. Защото ти като убийство на дървото на кръста, взема моите проклетии върху себе си. Взема моите проклетии върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничества, чародейства и други сатанински дела, моля ти, Господи, разруши ги! Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Син Божи ще разруши делата на дявола. Син Божи ще разруши делата на дявола. Сине Божи. Сине Божи. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моя живот. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моя род. Разруши делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И всичките им учители. И от всичките им учители. И служители. И служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да има мир, нищо общо с тях. И не желая да има нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. Аз желая тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с
своите свети. И за своите свети. И за това те приемам. И за това те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. Те моля, освободи духа ми, освободи духа ми от всякаква демонична връзка, от всякаква демонична връзка, от всякакво робо проклятие, от всякаква робо проклятие, от всякаква кръвнина, от всякаква кръвнина. Спаси душата ми, спаси душата ми, и изцели тялото ми, и изцели тялото ми от всяка болест, от всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Че ми приемаш. Че ми приемаш. Амин. Амин. Учител. И ако има нещо, дето Бог го знае, пък аз не го знам, може ли мама да се ходила на Пенка. Господи, изпълняваме Твоето слово. Пенка се моли и Ти казваш, че повярвалите ще полагат ръце на болни, болните ще оздравяват. Аз съм от повярвалите и вярвам на цялото Божие слово и на тия Твои думи, които са излезнали от устата Ти и са записани от Евангелист Марко. Да, Господи. По Твоя заповед полагам ръце за изцеление на Пенка. Моля Те да изцелиш кипофиза. Моля Те да изцелиш очите. Моля Те да я освободиш от всяко демонично нападение. Също Ти си казал, че с името Ти ще изгонваме бесове. И затова това Слово Божие да дойде върху Пенка и извърши това, за което Той е предназначено. А цар Давид казва, че Ти пращаш Словото Си и то Ти изцелява. Прати Словото Си върху Пенка и изцелява. И като се съединява с Божието в името на Господ Исус Христос, Ти заповядва болести души, който смущава своята сестра Пенка, да напуснеш духа, душата и тяло. Да се махаш от живота и да отидеш там, където Бог е определил място за теб. Живо горящи, святи души. В името на Господ Исус Христос, със силата на изцелението, в Исусовото име, молим Те, регенерирай хипофизата, регенерирай очите, възстанови зрението, помилвай я, разгледай всички вътрешни органи и системи в тялото на Пенка и цели я съвършено. Божият мир да пази стража на ума и сърцето й. Господ да се сели в теб чрез Святия Си Дух и да те ръководи и да те пази пред всичките дни на живота. Господи, ние те молим и за нейния бив съпруг, който поради него желание я е напуснал. Да го намериш, да го срещнеш, да го изобличиш и да спасиш душата. Молим и те, Господи, предаваме сестра Пенка от Твоите проводени на ръце, да я носиш, да я водиш по Твоите пътища, по Твоите стъпки, да наследи вечния живот. Ти да я устроиш живота в бъдеще и Ти да я пазиш и Ти помагаш. Благослови целият дом и род. Забравя да кажа за цигарите. Той е Бог от алкохолна, отравяема, труда, алкохолна, злотеница. Искам да... Дух на зависимост от никотина. Дух на никотин. Ти не си само едно растение. Ти си един дяволски дух, който обладава човеци. По много хитър начин ги вързваш с веригите на мрака. Ти си вързал и Божията рабина Пенка. Сега те връзвам
duše, a ni putina, i ti zapovedam da napusneš uma, srce, volja, duha i dušata. Amen. Da se махаш от живота на пенка. В името на Исус ти заповядам дух на никотин на пустия. Отиви там, където Бог ти определил място и не се връщай назад. Не увреждай друга душа. Отиви там, където Бог ти определил място. Дух на никотин. В името на Отца и Син и Святия Дух ти заповядам на пустия тяло. И там, където Бог ти определил място. Амин. Не сте се съпротивили до кръв. Това чувам. Сега, цигарите трябва да ги намразиш. Има един хитър начин. Когато ги намалиш и ти остават две цигари, трябва да идеш да си купиш, да не ви да остане две цигари. Да. Така и с лекарства. Като намалиш така, сака ако прескочи, не си взимала тия лекарства от 20 години, тичеш от лека, ау, да не ви лекарства. Тъй така става. Имаш ли цигари? Да. Ами трябва да ги понесеш. Приехаме много новини, но аз сега се съм опитвала, после един са пили. Ма не ползи с вярата, Господ освобождава. Господ е който освобождава. Сега ти задаваш. В началото, при посредата на молитвата, виждаме един печат и се служи върху лекар документ. И като се върна печата, това е печата. Целият печат е на кръгъл. Сега ти има кръгъл, какво пише, не знам. И документи не знам какво пише. Може би пишеше някакво заявление, обаче един печат с кръсъл. Ами, молитвата е приятна, подпечатана да от разгадия друг, не ще имаш. Аз не мога. Аз в началото първи път, като си моли за мен, а такава лъчва, когато се панали обръч от страни. И сега втория път една птица, която е ранена, вижда се така раната, и излита, и се носи да се навява и Господи, искаме да изпълниме всяко Твое Слово. Душе Святи, Ти си казал чрез апостол Яков, зле ли страда някой да бъде помазан с масло и молитвата, която е с вяра, ще привдигне страдалеца и ако грехове стоят, ще му се простят. И така, аз помазвам Божията равиня пейка в името на Отца и Сина и Светия Дух, амин, за прощане на греховете, за изцеление на тялото й, за освобождаване на духа й, от всяка немощ и от всяка болест, за съвършено изцеление в раните на Господ Исус Христос. И те моля, Господи, това Слово на Святия Божий Дух, чрез изговорено и записано чрез апостол Яков, да дойде върху сестра Пенка и да изпълни това, за което то е предназначено. Тя да бъде развързана, освободена от всеки дух на страх, от всеки дух на немощ, от дух на тютюнопушене и от всякакъв дух нечист. И сега, като се съединява Божия дух, заповядва ви всички болести и нечисти духове, в името на Господ Исус Христос, напуснете тялото, душата и духа на Пенка. Напуснете дома и отивайте там, където Бог е предал място за вас. Не се връщайте и увреждайте друга душа. Амин. Един беловас свещенослужител в черно раз и отпред имате ни жълти такива покривала като широк шал. Отпред и отзад. Патрахил. Патрахил, да, може да патрахил. Един свещеник ходатайства за тебе, обаче трябва да бъдеш вода. Като той е тази мисъл, Господи, не мога сама за цигарата или нещо друго. Не мога сама, побързай ми на помощ. Помогни ми. Каквато и нечиста мисъл да се появи.
Не мога. Помогни ми, Господи. И те ще се разпръсна. Просто самото ми психично заболяване много е лошо, защото макар някога на агресията съм дразна с околностите, пък аз не го искам и после ми минава. И всяко лекарство, тие по болници, лежаха просто... Ама тия лекарствата приспиват, нищо не правят тия лекарства. Искам лихо да попитам вкъща, аз със сетих каквото можах и схвърлях, което ми са стори, нали, че пречи. Сега гледам на един сувенир, той не знам кога го купил, той е купонска подкова дървина с глава на кон, да го изхвърля ли него? Ами изхвърли го, защото това е суеверие, че конската подкова или магарската подкова, че ни носи щастие. Какво щастие, че ни носи някакво, ни там тържат в калтайки. Това ще го сложиш на къщата и на кого купуваш? На конската подкова? Не, не знам, някакво го купил, не е моя. Ами изхвърли ги на тия работа, за момента си ги изхвърли. Добре, сега каква ти е диагноза? Биполярно настроение. Болесно настроение. Болесно настроение. Сменя се просто. И сега тук не бяхме чували биполярно разстройство. Дяволе, ти, който се криеш за това биполярно разстройство, на настроението сега ти заповядвам да се махаш от сестра Пенка. Тя е очистена, тя е осветена чрез кръвта на Исус. Цената за нейната душа е платена. Повече нямаш никаква работа в живота. Махай се ти, душе, зъл и нечист, който предизвикваш това биполярно разстройство в душата на Пенка. Амин. Господи, освободи ума й. Освободи душата й. Развърши ума й. Освободи от всяка окова. Ако срещу нея са изговорени клетви, или са клинали, или магиостичества, ние те молим всичко това да бъде сринато и унищожено, чрез огън и силата и действието на Святия Дух. Ако по един път си дошъл, душе, лъжли, бягай сега по 7 пътища и отивай там, където Бог те определил място. Заменяйте с дух на сила, на себе владени, с дух на любов, с дух на мир, с дух на радост. Заменяйте вражни лукави, не се докосвай до ума й, не се докосвай до сърцето и до чувството. Развържи я, освободи я, помилвай я. Амин. Значи част от кръгла площадка с плочи и така обиколена е с малки камъни, които са направени като оградка и които продължават и надолу като бордюр. Не знам какво ще рече това. Сигурно трябва да има здрава основа. Основата е, четете ли Словото Божие? Ами записах се го на слушалка, понеже като малка много четях само притчи, просто не мога да чета, бягаме погледа непрекъснато и слушал го, но къде човек, къде не чуя, просто... Ами добре, отвам слушаш Господа Божие. Самото ми заболяване е такова, че просто да не мога да се концентрирам, забравям много. Сега ще се концентрираш и повече няма да говориш за това заболяване и няма да казваш на хората, аз имам биполярно разстройство. Това го забрави. А това, ако искате да говоря, то си иска. Ами, но ти го забрави. Това са само догадки. Това ме разбира. Прича да живея, аз съм на инерция живея. Няма да е на инерция, ще се оправят нещата, но си хвали се Бог. Отиват църквата, слушат, мируваш и те разбираш. Просто ми се е случало някога, е да в църквата не мога да изтърпа, просто бутама и излизам. Ще излизам, па пак ще видиш. Добре, да се молим за отговорите. Не, една тяхна птица
маха с крила за книгите, не само за религията, а и за нашите духове, и маха с крила и прави ветър на... прави ветър на слабаните. Какъв е това ветър? А тези книги са много важни. Тези книги са класици. Това е Тихия дом. Този ден това е ти, чел ли си Тихия дом? Кърчел съм го. Глупости и разврат там на Григорий и Ксения. Това е Тихия дом и други глупости. На кого учат тези книги хората? На кого ги учат? Да се отклонят от вяра. Да се отклонят от Евангелие. Да се отклонят от Библия. Макар че някои от писателите се представят като вярващи хора. Но имайте предвид, че всички книги, дори и на класиците, след като са печатани тук в България, са прибавили някои неща, са изопачени някои неща, за да може да отклонят хората от истина. И дяволът прави ветър на християните, нали? Нека ти седат тия книги, защото са много важни. Ако ти ги свърнеш, ще видиш какво. Ето Димчо ще ви кажа, някой като каже, ти свърли всичко, но са ли на Пепи и Майка? Ето, какво стана като свърли пи книги? Все едно от тези книги, защото никога не са били в моята къща. Какво каза ти? Олекна ли? Олекна ли, да. Ама олекна ли? Ози ден, какво каза тази Светлана? Олекна ли? И свърлихме книгите един чувал и там е колектор. И вътре в домовете има книги, които е срамота на възмутата. Има любовни романи, маршрути, гадости. И това седи в домовете. И вие го държите и му се радвате. Детските, имам стари книжки за детски приказки с разни, не знам тие... Вампири, паласими. Ами свърлете и в детските книги също. Във всяка детска книга, магиоста. Какво беше това? Хари Потър. Имате ли го домовете? Хари Потър. Има стари, ние в мое време. Задете го Хари Потър. Ама тя 50 милиона екземпляри напечата. Кой ги даде на нея толкова милиони левове, за да напечати 50 милиона екземпляри, за да заразят целия свят децата? Кой даде толкова пари? 50 милиона и детка. И Хари Потър е добрия магиосът. Само за това момченце, Васко, което майка му ушила дреха, като на Хари Потър и по седмия етаж изкочил и загинал, само за това дете, тая роли, че се пържи във пада. А само това дете те се са били. И тия книги, и тия филми седат в домовете на християнци. Няма го пламя, но неговите дъщери, Хари Потър, не ги пипай. Касетите ми, Хари Потър. Господи, тази вечер аз родин пътува за Германия. Той вземала решение. И ние не знаем дали това негово решение е съдбоносно за живота му. Едно нещо се молиме, където и да ходи, каквото и да прави, ти да му помагаш да се свестява, да се опомня и като плотния си да се връща при своя небесен отец. Моля те да го опазиш това пътуване от път от транспорт и происшествия. Господи, бъди с него, придай му сили. Твоето слово казва, с твърдостта си ще придобиете душите си. А младенец изповядва, че няма тая твърдост. И затова ние те молим и да му дадеш от Твоята твърдост. Помогни му, Господи. Предаваме го на Твоята благодат и те молим и Ти да го ръководиш. Ако това дело е от Господа, да успее. Ако това дело не е от Господа, да бъде съсипано в името Исус.
Господи, ходи с него. В твой кръце го ставаме. Амин. Сядай, имаме обща молитва. Ще се молим и сега ще имаме обща молитва. Ние се молим и за тия хора, защото ще пътуват. Нали, тя от Черпан, той пътува за Германия. Вече ме измъчва до такава степен, че аз не мога да дишам вече 4 години. А ще се молим и като свърши общата молитва. Защото като застанем и за тебе, и тук ще се нареда цялата редица. Нали, ще се молим и сега. Влизайте, като се молим и в общата молитва, казвайте. И мене, Господи, цари. Да се помолим за Роберт да спре дрогът. Филип. Кой е това Роберт? На сестра Ани ли? Ти ли си? А, добре, Роберт. Трябва да излезеш напред. Ще се молим и за теб. Защото ние имаме един Роберт, който Бог го и цари от... Какво беше? Цероза на черния дроб и щеше да си замине. Е там си ни на това стол. И това е пътя, дрогата до там води. Цероза на черния дроб и заминава. Аз сега кога е това за черния дроб? А? Подува се. Еми ще се подува. Ти ако не спреш, заминаваш, да знаеш. А ние се молим да те развържи, Господи. Да се помолим за покаянието на моя дом и род. Таня, да се помолим Бог да ме освободи от дух на лакомия, Жана. Сега, тая нощ сънувах сън, че трябва да се противим на този дух на лакомия. Яде ми се кебапче и ще кажа, не Господи, няма да ям кебапче. Пие ми се бира, няма да пия бира. Сега, пие ми са, какво беше там? Пепси кола и кока кола. Няма да пия кока кола. Яде ми се печена кокошка. Няма да я печена кокошка. Трябва да се противите на тоя дух. Има един случай в един манастир. По време на постите игумена минава. Струили са се монасите и той минава и по време на пости. И казва на първия монах, абе, синко, не те ли е срам сега да мислиш за печена кокошка? И той, отче, прости ми, моля ти се, прости ми. Отива до втория. А ти, бе, ти па мислиш за печено агне. Ами ти, бе, ти па мислиш за паржола. И после го питат, ама как позна? Ами много лесно познах. Когато додох до тебе, ми се дояде печена кокошка. А когато дойдох до тебе, ми се дояде печено такова агне. А после ми се дояде печено. И вие мислите за тия работа. Възможно е да дойдат тия мисли, но трябва да им се противим. По този начин ще се освободим от този дух на лакомия, който, за съжаление,
е вързал много християни и казват, слушах един брат и той е станал вече два пъти колко мене, ами един брат пастир казваше, ние трябва яко да се наядем сутринта, защото нали, ходиме по благовестие и некъде може да останеме гладни. И какво като останеш гладен, бе, брат? И малко ще погладуваш, един 8 часа ще погладуваш. Да се заредим сутринта, яко. От дух на лакомия. За покаяние на моята майка Анна. За покаяние на моята майка и дом, Александър. Да се помолим и за покаянието на моя дом, Емил и Николай, брат Георги. Да се помолим за Георги и Димитър Румяна, за дете на Петър. Господ да благослови Петър, обаче предупреждавам това, който е дал бележката. Ако Петър не се е разписал в съвета, и не са се венчали, няма да му даде дете. Чувате ли ми добре? Няма да му даде дете. Да отидат да се разпишат, тогава ще им даде дете. Защото ако им дете дете, това дете ще бъде под проклятие. То е под проклятие самото дете. А и те са под проклятие. Защото са го създали без да бъде благословен. И защото го създават не за да имат детенце, а за да крадат от държавата помощи, като самотни майки и самотни бащи. Нека се покаят тия мили братя, които са с големи претенции, че са много духовни, много са духовни и живеят без да са се венчали, без да са се разписали. И крадат от държавата. И мъжете им лежат като дембели и държавата им плаща, защото те са самотно семейство, а не са самотни. Това е лъжа пред Бога и такива майки и бащи ще се събудат в ада. Нека да ме чуят добре. И да ме намразят. Ама това е истина. Това е истина. И не, такива да не ми идват да се молим и за деца. Ние се молим и Святия Дух казва ми, те не са венчани, какво дете искат. Какво дете искат? И ние се молим и аз, Господи, освободи тази жена от дух на безплодие. И устата ми изговорят, аз искам да кажа безплодие, устата ми изговорят, освободи тази жена от дух на безбрачие. И думата безбрачие означава специално състояние. Безбрачие. Живее без брак. И сега хората казват, къде го пише Библията? Пише го. Жено, иди, доведи мъжа си. Ами, нямам мъж. Нямам мъж. Самарянка, право казваш, че нямаш мъж. Защото петима мъже си имала и той, който сега водиш, не ти е мъж. Нали го води, нали спи с него? Какъв е? Ми не е мъж. Защо не е мъж? Защото не се е озаконил. Разберете го това. Може да ви боли много, обаче това е. Дъщерите ви, синовете ви, внуците ви живеят така в грех. И ги мъчи и са вързани от дух на безбрачие. Вързан от този дух. И искат благословение. Няма благословение. Няма благословение. Вие живеят в грях. Запомнете, тия деца се раждат от блудство. Ако човек, бащата или майките, извършат грях, кръвнина и убият човек, до 4 поколения, хората, които до 4 поколения, плащат за този грях. Ако не се покаят, ако не се отречат. Но ако човек извърши, роди извън брачно дете, до 10 поколения децата на това дете ще бъдат под проклятие. 10 поколения. И затова ние говорим и тук, до 4, до 10 поколения. Убийството не е толкова голем грех, колкото раждането на извън брачно дете. Защото Господ много държи да се запази населението на земята от това морално растление. Казвам, повтарям хиляди пъти. Чух от небето глас като много вода,
като глас от много води. Ще очиста земята от това извратено и нечестиво поколение. И ози ден, неделя бехме при Кръстю, Психара, Хисара, децата в предучилищна възраст играят в детските градини и в първи клас играят на секс. Един играе едното, играе другето. Димчо свидетел. И той само заради тая работа има две деца. Едното е сигурно втори, трети клас, другото е в детска градина. Вика, напуснах този град. Напускам този град и си идвам в България. България още под това още го нема. Още го нема в училище. Кой го прави това? Кой? Приятелите на България ли? Приятелите на Германия? Враговете на народа го правят. Да се разврати народа. Така е записано в протоколите. Да се разврати народа. Чуйте го. Вие, които комунисти, там сте си плащали членски вноси, сте пълнили гушите на тия пладнешки кръци и разбойници. Това казва Енгелс. Да се разврати народа. Да се съсипе семейството. Да се, когато се съсипе семейството, тогава ще се разруши и държава. А когато се разруши държавата, ще победи революцията. Това е държавата, семейството, какво беше семейството, държавата и революцията от Енгелс. И това, тая книга седи в библиотеките на някои християни. Да се разруши семейството, да се разруши държавата, за да победи революцията. И седи там в библиотеките на християни. Защо? Еми, защото дядо му бил комунист. И като е бил комунист, и е слушал, и е проповядвал тия маршути и мерзи. Ето докъде стига. Да се помолиме за баба ми Димка. Има силни болки в гръбначния стълб и кръста. Не може да диша. Робер, ти ли си? Димка имаш, баба. И той има баба Димка, затова аз помисли, че е неговата баба, ама неговата баба зарасна раната, с грамадна рана на крака, пълно диабет. Молихме се, не иска да прости на снахата. На сила, майка му я накарала да й прости и раната за здраве. Разбирате ли какво става в духовния свят? Когато не искаш да простиш на снахата, няма да бъдеш изцерен. Когато не искаш да простиш на свекървата, няма да бъдеш изцерен. Не може. Не може. Иначе искате да контролирате бабите, да контролирате снахите, свекървите, а Бог иска да си прощаваме. Брати и сестри, подкрепете ме молитва за внука ми Ради, който има разширена вена на единия крак и лекарите предлагат операция. Да бъде волята Божия, сестра Нина. Добре, да се молим и за Ради, Господ да изцери крака му. Аз съм свидетел, понеже Господ казва, писанието казва, че Исус изцерява всяка болест и всяка немощ. Обаче, малцина са християните, които вярват на тия думи. Малцина са, и като чуят разширена вена. Дойде у нас една сестра с разширени вени по краката, като змии опасни. И ние се молихме за нея. Господи, нормализирай вени. Изцери вените. Тя дойде след една седмица, показа си краката и каза, изчезнаха разширените вени. Чудо направи Господ. Няма ги. Свиха се. Какво стана, не знам. Мина един месец и дойде и изплака. Вените пак се разшириха. Викам, ти нещо си направил. И как? Ма нещо си направила, за да се да отпаднеш от вяра. Ами вика, тук идва, се вика при тебе една сестра Елена и тая Елена сега започва да ходи в православната църква. Сега ходи по православните църкви, е много духовна.
Тя вика ме срещна и аз си казвам, виж сега краката ми, верите, така оправиха се, и тя казва, тая Елена живееше некъде в Слатина, там към брат Физо. Сега, когато Бог е изцерил краката ти, ти пред мен трябва да обещаеш, че в събота няма да работиш. И вика ми, ти обеща ли? И ми обещах. И какво стана? Еми, обещах, че в събота няма да работя. Обаче бех на топила прането, вика, и вика ми, Господи, аз съм обещала, ама да изпера прането, па от другата събота. И що ми спрах прането и верите, отново се върна. Като обещаеш нещо пред Бога, трябва да го изпълняваш. Ама внимавайте вие, учителки, защото ще ядете бой, ти да пазиш събота, ти да пазиш неделя, ти да пазиш еди какво си, и човека обещае. И като не го изпълни, шамарите идват. Ти да даваш това, ти да даваш онова. Така че, вярвайте. Нина, вярвай за Ради. Тук ли е Нина? Ти я предлагаш. Ради, това сирачето, нали? Да, да. О, милички. Господ може да изцери тази вена и да я... Нали, Ради е кръгло сираче, ще се молим и за него. Да се молим и за едно бебе, казва се Мартин, и е на 3 месеца от дом за изоставени деца и има плевмония и начален стадий за синдром на Даун, за изцерение. Амин. Да се молим и за изцерение. Къде са баща му и майка му? Изоставено детенце, то не е виновно. Ние се молим и за него, обаче проклетиите си върват. Това дете трябва да е кръстено, за да може да се вдигне проклетията. Не може, разберете. И става на дете. Ти ли го даде? Ради не е кръгла сирак, той е майка. Ради си има баща, но в Германия. Не е кръгла сирак Ради. На ние не Ради, внука. За него става въпрос, за нената. Той не е кръгла сирак. Еми чакай, доставено дете пише тук. Не, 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 предишната бегеща. А, ма то се намира там. Да, той си... А родителите са живи и здрави. Майка няма Ради, но има баща. Родичи не разбрали. Предишната бележка. Майка му почина в Германия. Майка му почина в Германия. Родите на поведение. На Нина. А, на Иво. Майката почина. Това е на сина ти, така ли? Добре, Мартин. Ти говориш за предната бележка за Ради. Добре, Ради го знам, да, ще се молим. Така, брати и сестри, молете се за Дили, която изкарва много тежко изследване без резултати, да са без опойка, резултатите за добри, и Бог да й даде физически и духовни сили, да може да вземе пропуснатите изпити. Дили. Господ да се смили за тя, да оздравее, пък изпитите Господ да й помогне. Брати и сестри, моля ви да се молим за сестра Виолета, Бог да изцери бъбриците и да спре кървенето. Бог знае нуждата и да я изцери по неговото голема милост. Амин. Моля, молете се за децата ми, да бъдат опазени от света и от лоши другари, които развалят добрите нрави. Амин, ваша сестра. Ама и вие, сестро, вашите деца ги накарате да покажат, да поканят приятелите си у вас, да види с какви приятели дружат. Да ги видите,
Защото последни се научават родителите. Последни се научават, че взимат дрога. Последни се научават, че пиянстват. Последни се научават, че блудстват родителите. Родителите последни се научават. Затова канете приятелите на децата ви. Четирима души сме в безпие. Молете се за нас и бързо да бъдем изведени от него. Амин. Брати и сестри, молете се за мен да се омъжа скоро. Амин. Ваша сестра, омъжи се, сестро, Бог да те благослови. Има го този брат тук, където иска па да се омъжи, да се ожени. Брате и сестри, молете се за физическо и психическо здраве да се успокои живота ми, ваша сестра. Амин. Много ви моля да се помолите децата ми да завършат успешно учебната година. Амин. Хвали го учете. За вероучение в училищата, в университетите и на работните места в България. Амин. Искрено, истинно покаяние на моето семейство, съпруг и дъщери. Амин. Внуци и на целия ми род. Амин. Алилуя. Сестра в Господа. Амин. И тук има един голям списък, понеже каза, там едни братя се обадиха. Ама ти нас не ни прочете. Ще ги прочета. Ангел във Франция. Рачко има тумор в главата. Съпругата му артрит. Атанас от Ямбол. 4 кутии цигари на ден пуши. Съпротива. Николай, Теменушка, Емилия и Кристина за пълно развързване и освобождаване на този дом. Адриан, Бруксел за пълно изцерение божествено. Иван, изцерение на краката. Васил, изцерение на очите. Николай, освобождаване от наркотици. Калинка и Мария от Балчик. Пълно освобождаване. Калинка се радва на чудесно освобождаване и Мария е дъщеря и тя да получи такова освобождаване. Светослав, депресия. Йордан, Надежда, Мария, Лиляна и Ивана за пълна победа и церение и благословение на целия им дом. Йордан има нужда от изцерение от раните. Некои рани са завехнали вече, но още има, които не са завехнали. Антония от Кюстендил, Петър, Елмира и чадата им за защита, Мартин за освобождение. Антонио има камъни в бъбреците, Красимира в Левски Ге за освобождение. Внуците и правнуците на Неджибе за благословение. Розалия, Василий, Кристина за пълна победа в техния дом. Антуанета и церение пълно на краката. И Петя, да й даде Господ вяра. Те сега са в Германия за доточняване на диагнозата и търсят помощ от немските лекари. Стефания, предстои операция. Брат Станко и църквата в Дупница. Знаете, че някои братя от църквата в Дупница, Божия църква, са преминали към апостолска църква и са станали апостоли. Бог да ги помилва с тая дума апостоли. Сестра Здравка, болки. Главата. Белия дроб, сърцето, бодежи. Изморявам се, сърцебиене. Немощ. А диабета как е? Моля? Захарта как е? Ами не знаеш. Не знаеш. Защото тая немощ някой път идва от захар. Така, сестра Нора, пълно и церени, освобождени от главоболието. Йосиф от Израел, да се надигне от количката. Димитър, след инсулт. Евга, Господа и цари, Хавина в Лондон, майка й, да й даде сили и силна памет да научи английски, защото без английски там не могат да намерят работа. Илиан в Англия за работа, обълнено от работа. Стела от Плевен, има проблеми с зъбите,
не знам дали знаете, тя се казва Стелиана. Тук иземаха много пари, излъгаха някакви заболекари, тя ги съди и се разправя. Анка, майката на Роберт. Има ли някоя информация за Анка? Майката на Роберт. Настинала беше нещо. А, тя имаше такова Паркинсон. Сестра Деси в Германия, болки в бъбреците и кръста, тя работи в някакъв супермаркет, тига много тежки съндъци, а пък мъжа и не може да си намери работа. Заминах уз там за по-добро, па нещо не върват работа. Така, Петя от Стара Загора и с диабет, Тодор от Герман с диабет, той е един куп болести. Казва, че доктора му казал, като се натрупат един куп болести, тогава идва една болест, която се нарича немощ. Обаче Господ е силен да му помогне. Не знам как му е диабета, обаче диабета му пада до 2 единици и това е по-опасно, отколкото да е по-висок. Друг Тодор е пред операция. Да се молим и за Теодор. Теодор на Елия. Детенцето им има за червено гърло, ангина. Господ да го изцери. За Йонка, за освобождение от веригите на мрака. Няма защо да го криеме. Това трябва да се говори, защото Йонка няколко пъти е предупреждавана, много пъти е предупреждавана, лично на мен са давали откровения за Йонка. И преди известно време тя е сънувала Господ Исус Христос и казва: понеже не искаш да се промениш, няма да те помилвам и ще гориш във вечния огън. Това е сестра, която редовно ходи на църква. Понеже не искаш да се промениш. Много сестри и братя не искат да се и си карат как си знаят и си ходят на църква и си пеят и участват в хвалението и сега е много оплашена, много е притеснена, много оплашена да се молим и Господ плаче постоянно надути и се очите. Това е страшно нещо, защото Господ говори един път, два пъти, три пъти, пет пъти и накрая Господ да се смили над нея, да я освободи. Борис, да се молиме за него след опериране от простатата. Славчо от Шумен, болен от левкемия. Теодор от Габрово има голямо подобрение. 3 инсулта, 2 инфаркта и сега жената е много по-добре. Сестра Ваня, тя, впрочем, тя е сестра, ама живее в грях. Това е снахата на тази сестра Теодора, тя е сестра, вярва в Бога и тя изповядва, че вярва в Бога, но нито пенчапка, нито подписване с Иво от Бирмингам, така си живеят хората и не е панал някакъв страх, който и аз го усетих и го повтарам, да го чуят, че това е демон. Нали, аз ви казах за сестрата на Иво, 10 години живеят и нямат деца. И аз нищо не знам. И те идват там и казва: ами искаме да Господ да ни даде детенци. И аз заставам срещу нея и казвам: искам да кажа, дух на безплодие напусни тялото на тая жена. Но изказвам: дух на безбрачие напусни тялото на тая жена. Втори път искам да го... Пак казвам, дух на безбрачие. Не мога да кажа безплодие, а безбрачие. И тогава се спирам и казвам: вие с мъжът и венчали ли сте? Не. Подписали сте? Не. Не. Разбирате ли какво става? Оттам идва и това безплодие. И ние се молим за тия хора, обаче ако Господ... Те не го направят, не имат да станат. Защото го правят, за да
Аз за тех не мога да кажа, че е така, но масово явление при братята роми, тя си взима като... Може ли да кажа нещо? Кажи път. И повод на безбрачието. Безбрачие. България в момента има над 960 000 свободни съжителства срещу 25 000 брак. Па вие си правете изводите. 1 000 000 близо в това състояние. Да се молиме сега за Ваня и Иво. Те обещаха, той обеща, ама тя дали ще може. Но аз искам да ви кажа това, което се случи. Когато Ваня застана срещу мене и аз започнах да се моля за нея, усетих сатанинска атака в колената ми. Усетих тук, аз съм ги усещал тия неща, когато ми направиха магия там от Мирково. Нали, Васко донесе едно чувалче гипс и каза: брат Петре, сестра Мария каза, че ти си чупил крака и немало гипс да ти гипсират, вика, кракът, а ти носа гипс. А вика, махай се от тук с този гипс. Ама аз отивам до София и го става там на прага, на портата, на вратата. Абе, махай се от тук с този гипс. И ритнах чувалчето с левия крак. И се качих вечерта във влака и усетих някакъв студ, мраз, дяволско присъствие лази по крака ми и страхотни болки. И аз си мисля, бе, къде съм стъпил на криво, къде съм си изкълчил крака, какви са тия болки сега? И се сетих за чувалчето. Погледна си крака и казвам: в името на Господ Исус Христос ти заповядам, магьоснически дух, напусни крака ми и отивай там, където са те изпратили. И така, оп, изтече. Е така, изтече от кръка. Сега чувствам същата атака тук в колената ми, в двете ми колена. Моля се за нея, за благословение. И после оказва, че те имат дете, но нямат нито граждански, нито какво беше там, църковен брак. И в същото време, същата нос, норчето, тук ли? Норчето сънува сън, че аз съм коленичал да се моля в неква кал и краката ми, колената ми са изцапани с кал. И като се изпарам, калта впада от краката ми и изчезва. Разбирате ли какво означава съня? Когато се молиме Бог да благослови такова семейство, ние затъваме в калта. Няма да стане. Как ще го благослови? Съжалявам за много брата и сестри, такива са внуците ви, ето 900 и колко каза, и 60 хиляди. Над 900 хиляди. Живеят така. И ние се молиме: Боже, благослови ги. Ми няма да ги благослови. Защо? Ами защото искаме да благослови. На времето имах едно видение и ми се разсърдиха, да щеха да ме бият там в Божия църква при брат Павел Игнатов. Некои има ли някакво видение? Викам, аз имам видение. Зад брат Павел цялата стена е черна като катрат. И те като скочиха: къде се намираш ти, бе? Какви си тия видения от тебе? Да, викам, това виждам, това казвам. И брат Павел казва така: тихо, тихо. Един такъв случай имаше, вика, при нас и ние да се молим и за такива хора Бог да ги благослови. Обаче те не са за благословени. И понеже брат Белко беше от, вика, от Сърбия дошъл, и ние му викаме: айде да се отървем и ние да не се молиме, па брат Белко да се помоли за тех. И брат Белко застана над младите и се обърна, вика, към мен и вика: брат Павле, вие защо ме карате да благославям греха? Чувате? Вие защо ме карате да благославям греха? И тук идват хора такива, особено от роми. Ами да се молим и да ни благословиш. Бенчани сте, не сме. Подписан, не сме. Ма какво да ви благослови? Кой да ви благослови? Ма нема да ви благослови Господ. Запомнете го. Отивайте, разписвайте и се венчавайте. Това е положението. Кръщавайте се, венчавайте се, иначе сте отстранени от Бог. Така че Иво, Бог да ви благослови. Но
по най-бързия начин с Ваня си уредете, идете там в съвета, разпишете се, защото ако не се разпишете, в нея е такъв нечестив дух и той ще я заведе в пада. И сега по-добре ли е да получаваш пари като самотна майка и да отидеш в пада, или да отидеш да се разпишеш там? Иво работи в Бирмингам, сигурно получава там какви са тия не евро, а лири, стерлинги, и нема да умрете от глад. Нема да умрете, ама разпишете се и тогава Бог ще ви благослови. А сега ние не можем да се молим Бог да благослови тия двама души като семейство. Нито са разписани, нито са се венчали. Как да ги благослови? А за Иво ще се молим и да му даде сила, а и на Ваня да я развърже, да я освободи, да двамата да отидат там, да се венчаят. 30 лева ли се плаща там в общината? Ще турите по един подпис, бе, толкова ли е страшно? Да се молим и за Давид в Ирландия. Той е брат Давид, учи в Ирландия. Ние се молихме за него, Бог да го пази, защото беше футболист. И сега казва, не мога да си представиш в Ирландия какъв разврат. Сега се гласува в Ирландия закон за еднополовите бракове. И ги венчават. И в църквата има някаква там англиканска или каква църква, жена с жена, мъж с мъж, и ги венчават. И вика, аз тук трябва да бегам. Викам, то ще дойде и в България. Стой си там в Ирландия да си завършиш образованието, пак като завършиш, идва и България. Да се молим Господ да го опази. Да го опази. Вие разбирате ли къде отива света? Света. Да се молим за сестра Татяна, за Стоян и Даниил. Да се молим за Гристабела, която се намира в голяма криза в момента. Сестра Мария се обади сутринта, казва: Гристабела, се моли Господи, прибери си ме, искам да умра. Прибери си ме. Тя се е хванала да гледа такива хора, които са имат нужда от какви беха там, асистенти ли беше. И ти асистенти гледа болни хора и гледа някаква напълно парализирана, а не може да я остави. И дъщеря им Диана, или Деляна ли е Диана, май беше, имат много проблеми с нея, защото на нейната дъщеря баща й даваше като ученичка, като момиче още, тя ходеше в детелното училище на Зъбчето, редовно посещаваше, обаче баща й даваше 50 лева джобни пари на ден. И сега проблеми. Проблем. Това е, който изпълнява капризите на дъщеря си, от поста ще й превързва рода. От поста й превързва рода. А тя не трябва да се предава, защото в думата има живот и смърт. Тя като казва, искам да умре, и ще умре. Ще умре. Молим се за един Йохан. Наркоман. Но хубаво момче, високо, хубаво русо момче беше Йохан. И майка му, сестра Минка, ние се молиме. И тя вика, Господи, Господи, ма ние не чуваме какво се моли. И аз чувам. Както искате, така ви се дава. И през нощта Йохан умря. И тя на друга дава, ама аз греших ли? Какво ви сеща? Докато вие се молите за освобождение, аз викам, Господи, прибери си го. Господи, прибери си го. И прибра си го. Защото майчената молитва е много силна. И си го прибра. Нали можеше да го освободи? Като и ликата, като други, които са свидетели в Баптистката църква, там едни музиканти ги освободи от наркотиците. Ами, Господ ще го освободи, защо да го прибира? И сега, милете се на тая сестра, защото тя като го повтаря това, иска да умре, искам да умра, прибери ме Господи и той ще я прибере. Ама то не става, така трябва да се разруши тялото.
трябва да се разруши. Да се молиме за Мария, 12 годишна, има страхова невроза. Сега майката се обади по телефона, казвам, пита я дали не са викали такива духове, дали не са викали дама пика, защото момичетата особено се събират, хи-хи-хи, 12-13 годишни и викат дама пика, викат умрели, викат бабите си, дедите си и после пищат от страхове. Пищат! И това е една от причините. Окултни практики. А не само тия окултни практики, под дрехите им, вампири, таласами, черепи, черепи. На 12-13 годишни момичета, момчета, по блузите им, по гърбовете им, черепи и кости. И това е някаква мода. А какво представлява черепа и кости? Символ на смърт. Призовава смъртта. И като призовават смъртта, ще дойде тая смърт върху тях. И идва със страх и ужас. Идва със страх и ужас. Знам, че ви се струва, че ви говоря много остро, ама ако ви галя, каква полза? Каква полза? Покайте се. Затова, нека се молим и за Кристапела, Господ да я спаси, да я цари, да я освободи от този дух на смърт. А също и мъжа и да се опомни, да се свести, а и Диана да се опомни. Тя вече не е дете, да бъдат спасени цели им дом. Сестра Мария също да се вика и да се моли, както там пяхме началото тая песен. Нали, че името му да бъд, имената им да бъдат записани там. Да се молим за Стилияна, 12 годишно дете, болно от аутизъм. Това е една лъжа, която се проповядва, че това аутизъма е седма или осма раса и че тия деца са специални, с някакви, те са затворени в себе си и са много умни и са много мъдри. Истината е, че са обладани и са натоварени от някакъв бяс и децата са психично натоварени. Това е истина. Да се молим и за Красимира, 25 годишна от шизофрения от Ахелой и за Радостинка от шизофрения. Господ да се смили на тях. Нема да ги повтараме, извинявайте. После ми казват, ето прочетах ги, Господ ги чу, Господ ги знае. Наведнъж ще се помолим и за тия бележки. И сега, ако има между вас някой, който може и иска да прослави Бога, да стане Мария. Стани. Искам да благодарим на Бога за изследването на Леле Ваня. Направихме ги, тъй като ти казах, в военна болница, рак на панкреаса, тумор. И не знам също какви неща, това ще ходим на електромобилен резонанс. Направих се всичко, се оказа, че това нещо го няма. Но го направиха в друга клиника. Може би целта е било да се приберат парите толкова пари за изследването. За тях тази болест е неизлечима и толкова. До сега само с ръцето още така е слабичко, така се възстановява колега в лекар. Затова искам да благодаря на Бога, че е жив, Господ, знае. Добре, така ще се молим и за сестра Ваня, Господ да се смили сега. Аз знам какво мислят голема част от хората. Като чуят рак на панкреаса, край. Ама не е край. Защо? Защото Господ казва. Защото за Него пише така. Той изцелява всяка болест и всяка немощ. Къде е рака, дали е на панкреаса, дали е в главата, дали е в бъбреците, дали е в черния и белия дроб, той е рак. И той е демон. И той трябва да бъде изгонен. Този демон трябва да бъде изгонен. А за да дойде рак, има смъртни грехове. Или от човека, или наследствени. Сега тя изповяда, че няма смъртни грехове извършени, няма аборти, няма други неща. И това е, може би, четвъртата жена, която пред мен заявява, че не е
болна жена, която заявява, че не е изневерила на мъжа си. Докато всички други изповядат, че се изневерява. И ние вярваме, че Господ може да стопи това образование, да се махне. Но лекарите не вярват. Те си знаят, че тя е обречена. Обречена е от тях, но не от Бог. Ако Господ каже, това образование се стопява и човека се възстановява и почва да се храни. Сега тя може и да я дариш. Храни? Да, храни се. По-малко. Добре. Друг някой да прослави Бога. Кажи, сестра Мария. Аз искам да прославя Бога за нещо, което ми помогна. Малко по-силно. Преди няколко вечери аз се четех нещо в хола, дъщеря ми идва и отива на балкона на хола, да простира нещо и вратата на хола си е затварена съвсем нормално. Връща се и не може да отвори вратата. И се мъчи 15 минути, не ще е станало нещо на вратата и ни оставаме херметически затворени вътре. Часа е 11 часа вечер, през нощта, вечерта, а нямаме никакви ключове при нас. И моите са си навънка в якето и нените навънка и въобще заключени. И по едно време вече аз започнах много усилено да се моля на Господ и казвам: Господи, само ти можеш да ни помогнеш. Не става с нищо, нито имаме нещо с какво да дръпнем отвътре, да такова. Нищо. Ако имахме ключове, айде през балкона ще фърлиме налеко и нали да дойде да отключи, невъзможно. И в един момент отивам аз и казвам: остави вратата, аз сега да се помъча. И така както се молих и да ви кажа, че изведнъж вратата се отвори. Това беше само на Господ радост. И така ми е помогнал, защото в страхотна паника изпаднахме. Ден след това отивам аз в един магазин за втора употреба и търсих нещо, те само там се подават, нещо от такава много лека материя за покриване на компютър от прах. Така ме беше помолила внучката. И бех с някакво яке, на една жилетка с едни много плитки чудови и че села ми в джоба стои. Много ми стена топло, аз се събличам там, сложих си якето в турбата и чия се мисли да си го сложа в чантата. Какво съм правила, не знам. Продължавам там да търкам и дарова, явно, че не съм го сложила в чантата. Тръгвам си. Отивам в един магазин, часовника ми беше нещо откачан, направих го жената, отивам към женския пазар и трябваше да се обада там да е една жена успешно. Седам, обръщам три пъти чантата ми, никъде ми няма, че е седна. И аз изведнъж много се оплаших, връщам се на часовника, да няма го, не съм го оставила там, като си вадих парите, мислях нали да плащам. Връщам се в магазина там, дето робих и две жени беха там, казах: да, видяхме ли, че се съблекохте тук, че бъргате тук, нали, в това, но казвам, никой не ни е предал нещо, и да забавя се от аз, никой не е предал нещо. И аз сега вече изпадам в паника и се чудя къде да отида да го обявявам, че са губени това вече. И както разговарям с жените, виждам една жена, вярваща, моя позната, която също отиде и започна да работи. И така, тя ме виде, вика: какво правиш? Тук вика: много голям яд имам, загубих се, че е себе и нищо. И тя изведнъж казва: ама къде са? Вика: тук рових и после знам, че рових в чантата, трябваше да го сложа, но няма. И тя изведнъж си ваде нейния GSM и звънва моя номер. Знаеш ли си номер? Знам. Звънва моя номер и там, където седиме точно пред това, от дъното на това, като някакъв кош, звъни моя GSM. И познахме всички педарови, и го намерихме на дъното. Как е станало това? Не знам. Но благодаря на Бога, че това беше лично негово дело, като аз се помолих на него, той да ми помогне и той преди тази вярваща жена, точно там, за да направи това нещо.
Така, други предложения за молитва. Кажи, брат Данчо. Така че Пенка да вземе пример от тебе. Няма да мога да ги вкарам. Въртам думите, минутите на Бога са нови всяка сутрин. И на сутрин вставам, цигарите на стола и чувството на отказване толкова велико, с думи не мога да се изкарам, само го изживявам. Сляга на семите на стола и тогава как проломях. Това е великото чудо на отказването. И това на 30 години, тези спята да стане не с поедна, а къде цигари в поста, аз ще кажа моя тези врешка. Ами така, гледайте, като все едно в цигарата има змия. Не повсягайте към нея. Има змия, която ще ви клъбне и ще ви похапи. Ако няма други, кажи, сестра. За Радослав. За Радослав. Бог отново иска да бъде освободен. Моли се на Бога да подкрепим махарита, Бог да го развържи. Добре, ама трябва да пърли цигарите. Ако има дома цигари, кофата е... Кофата за Бокук. Димитър и Иван. Димитър и Иван. Други. За Йордан. За Йордан. За бабата. За моята баба да има рожден ден, Бог да я благослови. Рожден ден има? Да. Е, Бог да я благослови. Тук имаме още един брат, има рожден ден, той го е срама, ама аз ще го изложа. Брат Тимчо, днеска навършва 37 ли? 36. 46 години. 46, аз го подгладих с 10 години. Роса е болна. Кой? Роса. Роса е болна. Ама Роса проповядва някакви други учения там. Обади се за тия апостоли, защото тия апостоли изкривяват писанията и ако тя ги разнася, може това да е болно. Имайте с тия апостоли. Няма върховен апостол. Ония върховни апостоли, учениците на Исус, беха братя, равни апостоли. А сега тук имат главен апостол. Върховен апостол, главен апостол. И какво проповядват? Дали са апостоли? Колко църкви са сътворили там? Добре, има ли друг някой? Да, кажи се. По-силно. На всички рожденици днеска и утре Бог да ги благослови. Ще се молим и за рожденниците. Кои има именяци? Кажи си. Образовани. Мъчиме да нормализираме показателите. Най-сетне сме в норма. Благодаря на Бога. Дано, не дано, но искам всичко да махне това тумор човек. Амин. Се молим да изчезне. Сега, моята война имаше проблеми с хипофизата и на времето аз още не бях повярвал, ама я заведах при Петър Димков, бех приятел с неговия племенник и нали, тя каза там, че има проблеми с хипофизата и той назначи едно лечение, квас. Квас с сини сливи. Не знам как се прави, квас и сини сливи се умесва и се слага лапа на главата. Обаче не смея да ви бия, трябва да си... И тя след като почна да прави това квас да слага на главата си, каза, че болката е изчезнала от главата. Нали, това квас нещо изсмуква, какво прави. Но има опасност, понеже Петър Димков беше окултист, нали, в смисъл такъв, че той защищаваше и Ванга, и Петър Дънов, нали, проповядваше и даровизъм, не ви го препоръчвам.
Добре, кажи, брат. Моите проблеми тук е най-различни. Благодарение и нуждите. Нуждите и проблемите. Добре, да се изправим. А, още една. За дома ви. За твоя дом. За твоя дом и род. За моя град. От моят месец на Бога и Поляното. Господ да благослови всички, които имат проблеми и да ги изцели и колена, и стави, и кости. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти, че ни позволяваш да се събираме в Твоето име, Исусе. И ние вярваме, че Ти си тук със Твоя Дух, защото си ни обещал, че където двама и трима са събрани в Твоето име, и Ти ще бъдеш посред нас. И Ти сега си посред нас, Господи. Ти си тук да чуеш всяка нужда и да изпълниш всяко желание и всяка молба. Господи, опитали сме Те. Познали сме Те. Ти си ни призвал към себе си и си ни познал и си ни опитал. И Ти знаеш, че Те обичаме и че Ти знаеш, че тичаме при Тебе за нашите нужди, за нашите проблеми. Господи, Ти знаеш колко много, 900 000 семейства живеят, а те не са семейства. Ние Те молим и тези хора, тези наши сънародници, братя, сестри, българи, роми ли са, турци ли са, какви са, вразуми ги, Господи, и помилвай ги да разберат, че вкарват себе си и бъдещето си поколение под проклятие. Вразуми ги, Господи, да получат благословение от църквата, да получат благословение от Тебе, да се обзаконят и пред властите, да бъдат законници, в закон да живеят. Защото ние знаем от Твоите предупреждения, когато ще дойдат мнозина и ще кажат, в Твоето име бесове изгонвахме, в Твоето име проповядвахме, пророкувахме, на които ще им кажеш, не ви познавам. Вие, които живеехте в беззаконие. Тези наши народници живеят в беззаконие. И ние Те молиме за Ваня, молиме Те, Гози, за Иво, събери ги, сили им дай да се узаконят. За всички такива мъже и жени, които живеят така, Господи, сили им дай, молята този дух на безбрачие, което е тръгнал из България и обладал много мъже и жени. Освободи България от този дух на безбрачие. Господи, освободи България от този демон на безбрачие. И дай да разберат всички тия хора, които така живеят, че са вързани от нечист дух, от демон на разврат. И Ти предупреждаваш, ще очистиш земята от това извратено поколение. Молим Ти да опазиш всички тия люди, които, Господи, прочетахме нуждите им. Преди да се напишат тия бележки, преди да съм ги прочел, Ти ги знаеш, Господи. Затова сега ги издигам пред Тебе и Те моля, като вездесъщ Бог, като всемогъщ Бог, да разгледаш тия писмени молби на моите брати и сестри, за които ние се молим и за които и те се молят, и да отговори според нуждите им. Отговори според нуждите им. Молим Те за сестра Здравка, изцери тялото й, премахни главоболите. Молим Те за Йонка, развържи от този бяс, освободи от сатана, Господи, да стъпи на краката си и да се опомни. Благослови брат Иван и цери го, Господи, от тая немощ. Благослови проблемите на брат Христо, тия проблеми, който ти представя пред теб, разреши проблемите. Молим Те за Антония и Цирия, молим Те за Кристина, развържи я. Молим Те, Господи, за Ради и това момче. Боже, изцери вените му, изцери вените му, Господи, изцери тялото му. Чуй молитвите на църквата и помилвай това момче. Господи, молим Те за Любомила, развърши, освободи и Цирия, да настане мир в душата и здраве на костите. Молим Те за Тодор от Герман, изцери го, Господи, развържи го от диабета, изцери го от многото му болести и страдания, той изповяда някои грехове пред мен. Моля Те, аз вярвам, че Ти му прощаваш тия грехове. Моля Те, Господи, помилвай него и целия му дом.
Ето и неговия син, и неговата дъщеря живеят така. И той се мъчи и се тормози и се чуди какво да прави. Господи, дъщеря му и сина му ги вразуми и ги освободи от това дух на безбрачие. Развърши ги, пусти ги на свобода. Господи, молим те и за Тодор, внука на сестра ми, помилвай го и него го развържи от това дявол да вземе решение, да се узакони. Господи, помилвай го. Сине, да ви досмили се за Тодор. Боже, сине му дай да вземе решение и да бъде освободен. Молим те за Иво и Ваня. Господи, събери ги през май. Дявола ще им постави пречки, но ти махни пречките да се узаконят и да бъдат благословени те и потомството им. Молим те, Господи, благослови сестра Пенка, която е дошла от Черпан на това наше събрание, да намери Тебе, Господи, тук на това място да останат цигарите, тук на това място да остане дух на внушение и самовнушение, да бъде съвършено свободна, развързана. Господи, мир дай в душата й. Молим те, ако има наследствена обремененост, ако има кръвнина, покрий всичко с Твоята кръв. Помажи я, благослови я и цари я. Господи, слава Тебе, благодарим Ти, славим Ти и Те величаваме. Молим Те за брат Тодор и неговата сестра, дай съвършени изцерени. Молим Те за Роберт, изцери Роберт и развържи го от наркотиците. Молим Те за Николай, развържи го от наркотиците. Молим Те, Господи, за брат Димитър, съвършено здраве на сърцето, на всички органи и системи. Докосни го, разгледай го на Твоя небесен скелет и изцери го от всяка болка и от всяко страдание. Пази го по пътищата, Господи, слава Тебе. Молим Те за ония, които пътуват, пази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, за тия, които пътуват по въздуха, като брат Антуанет, който ще пътува тази вечер. Бъди с него и нека бъде Твоята воля и Твоята десница върху него. Господи, опази го от чародействия, от магиоснически духове. Мир дай в душата му и здраве на костите му. Молим те, Господи, за бабата на тая сестра, как се казваше баба ти? Спаска. Молим те за Спаска, докосни Спаска, Господи, помилвай я и цари я, ти знаеш какви са проблемите. Молим те за Иван и Димитър, да бъдат разрешени проблемите им. Молим те за Атанас и Димитър, опази ги, благослови ги. Молим те, Господи, за Стайко и неговия племенник. Молим те за сестра Маргарита и децата. Господи, децата на България ги пази от това морално разтление, което бил не и цяла Европа и целия свят. Господи, помилвай страната ни, народа ни. Молим те за всеки един от нас сега. Мини с Твоята сила и помазание, души святи. Ето в последно време казваш, Отче святи и правени ще изливам от духа си на всяка твар. И ние те молим и сега от духа си да излееш върху всеки един от днес, от нас, защото е последно време. Изпълни ни със силата си, Душе святи. Изпълни ни със силата си, Душе святи. Халилуя! Слава да бъде името ти! Благодарим ти! Изпълни ни със силата си, Душе святи. Молим ти, мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни и до петите ни, със силата си и със огъня си изгори всяка болка и всяко страдание. Регенерирай всяка мъртва и болна клетка. Възстанови, Господи, и цари Кристина и дай съвършено и царение на хипофизата, също и хипофизата на сестра Пенка. Изцари я, Господи, ти си я сътворил. Ти можеш да изцери всяка болка и страдание. И сега те молим и за сестра Иванка. Лекарите казват, че това не се лекува. Рак на панкреаса, такой ли рак се лекува, но за тебе е толкова лесно да докоснеш панкреаса на сестра Иванка и да стопиш и да изгориш това
дяволско образование. Душе на рака, княже на болестите, дух на смърт, сега, като се съединяваме с Божия дух в името на Господ Исус Христос, в името на Отца, Сина и Светия Дух ти заповядваме да се макаш от панкреаса на сестра Иванка, вън от тялото й. Напусни тялото й, отивай там, където Бог ти определил място. Дух на смърт, напусни тялото й. Заменяме ти за дух на живот, на любов, на сила, на възкресение. Исусе, ти възкресяваш мъртви. Всички органи в тялото на Лазар беха мъртви, но само една твоя дума ги възкреси. Лазаре, излез вън. Кажи сега и за тялото на сестра Иванка. Иванке, бъди изцерена в моите рани. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, прослави се в живота. Съсипи неверието, което е около нея. Съсипи неверието на лекари, на професори. Господи, молим ти сега да благословиш тия, които днес имат рожден ден, да ги благословиш, да живеят и да доживеят до 100 години, а ние да ги благославям. Но най-вече те молиме за тези рожденници да устоят до край. Опази вярата им до край. И те молиме, Господи, да бъдат на сватбената вечера на Агнеца Божия, а и нас, грешниците, не ни лишавай от това щастие, от тая радост, да бъдем на Твоята сватбена вечера. Господи, ние те молим за всяка тайна молитва, скришна молитва на това място. Всеки, който тайно в сърцето си се е помолил за нещо, ние те молим да го чуеш, Господи, и да го изпълниш наяве, понеже ти виждаш на тайно, въздай им наяве, да радостта на моите брати и сестри да бъде пълна. Помилвай ни в нас и с нас, остани. И сега желаем и всички заедно да ти се помолим и с молитвата, с която твоя син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек. И бе распнат за нас при Понтия Пилата и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писание, и се възнесе на небесата,
и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви, и царството му ще има прави. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланя и го слави на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, петна, свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Брат Иване, ако обича да се помоли. Ай. Задръж. Исусе, нека да бъде твоята голяма милост. Тези души, които вярват в тебе, които очакват на твоята щедрост, която ни даваш всеки ден, моля те, докосви всека една грешка, която е донесена тук с вярата, че ти си нашия целител, че ти си нашия спасител, че ти си който да вече живот на всеки един, който те призове с цяло сърце и с цяло душа. Нека да бъде татко според верата на всяка една душа, която е донела своите грешки и своите мъки пред тебе за твоето божествено изцеление, което му даваш в името на Отца и Сина и на Святия Дух по веки веков. Амин! Благодарим ти, татко, за твоята голяма щедрост, която имаш към твоите възлюбени деца. Алилуя! Слава тебе, татко! Слава! Благодарим ти, Бог! Амин! Така, ако има видение, да бъдат изповядани. Казвай, брат. Какво? Бучеш като колиба. Ама не видиш дали има ли куче там нека и в нека в какво може да означава тази куче? Много красиво направено. Ама куче няма. Въртеш се нещо, но не мога да го видя. Връзвам там нещо, но... Да? Красива къщичка такава, като за куче. Ама за кого кога така, казвайте други. Така, да, дух на безбрачие или демон на безбрачие. Пак ми идват тези думи, не те се съпротивили до кръв. Ама те изобщо не се съпротивляват без това. Те изобщо не ги интересува, какво се съпротивят. Те не се съпротивяват. Те сега си караме така. И втори път се моли за дух на безбрачие и виждам една балетна двойка, мъж с черен костюм и жена с бяла балетна рокля играят. И както се въртеше жената, започна да се смалява и стана джудже. А който наруши една от най-малките мои заповеди и така научи човеците, най-малък ще се нарече. А това е нарушаване от една голяма заповед. Не е малко. Жено, доведи мъжа си. Няма мъж.
право казах, че нямаш смърт, защото петима си водил и тоя, дето го водиш, не ти имаш, то не ти имаш. Ти го водиш, ама не ти имаш. Така, за болестите, когато се моли, ми идват тези думи. И ще ме призовеш в ден на напаст. И аз ще чуя от небесата и ще, ще дойда да те изцеря. Самия болен трябва да призове Бога в ден на напаст и да извика. Защото ние се молим и за другите хора за изцерение, а когато самите ние се разболееме, като че ли сме немарливи и нямаме желание да се молиме Бог да ни изцери. Това е от лукавия, защото лукавия се старае да не се молиме и ни проповядва фалшиви учения. Ами ти сега с тия болести ще се смириш, ами ти сега ще си платиш за греховете, за дяволъците, за хитростите. Не можете да си платите, не можете, защото наказанието за греха е смърт. Душа, която греши, ще умре. Не тяло, а душа. Не може да си плати. Не може никой да си плати греховете. Запомнете го това. Това са фалшиви, лъжливи учени. Душа, която греши, ще умре. Значи втората смърт, оня, който не приеме помазанието и прошката и помилването, ще си събуди Бог на отойде. Не може да си платите за греховете. Добре, продължаваме. За дрехите е един кръст, виждам. Какво? Един кръст. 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 Еми, имате кръст да носите, Господ го е понесъл. Ако повярвате, че Исус е страдал заради вас, получавате и церене. А, исках нещо да ви кажа миналия път. В дружба брат Тодор ни каза, че Духа Светаго в символа на вярата може да го, да го произнасяме Дух Свети, защото това е старинно, старинни думи, по старинен начин в падеж се произнасят, а по-добре е да се казва Дух Свети. Дух Свети. Че, ако искате, го казвайте Дух Свети. Това е, да, това е негово мнение. Тук има една дреха, моля ви се. Има дрехи оставени и после ги забравяте. А, брат Тодор, извинявайте. Така, друг някой има ли видение, откровение, нещо? Има ли? Сега, малко за това момче да се помолим и да го развържи Господ. От... Литра бира и взима някакви капчета.
по 6 литра воде и имаме пишачета, наркотици и не може нито от едното, нито от другото, нито от третото да бъде освободено. Сега, ние се съединяваме с Божието име и тялото на Господ Исус Христос, Църквата Христова, невидимата Вселенска Църква Христова. И като взимаме властта, която Господ е дал на църквата, заповядваме ви духове на зависимост от тютюнопушене, алкохол и наркотици, да се махате от рове, да пуснете тялото. Разбърне ви в името на Отца, Сина и Светия Дух, в името на Вседържителя Бог Отец. Те връзвам дух на наркотик, дух на алкохол, дух на тютюн и заповядвам да се махате от рове. Освободете духа му, освободете сърцето му, освободете волята му, напускайте тялото му, отивайте там, където Бог е определил място. Заменям с дух на сила, на любов, на себе владение. На мир, на вас, люди святи души, люди очисти този храм. Това тяло, което Бог, кое е сътворил за храм на Святия Дух, сега е изпълнено с нечестиви духове. И ние се молим да дойдеш и да го очистиш, да го осветиш, да направиш сърцето храм на Святата Троица. Господи, молим ти за пълна промяна в живота на Бога. Съвършено развързване и освобождение от всякакво сатанинско отношение и самовнушение. От името на Исус, разпръснете се всички чисти, болести, сли, нечисти духове. Господи, допусти се до черния водро и вцели черния. Помилвай и вцели това младо момче. Господи, това ще ни го и помилвай. Моля ти, измини Господа прекър. Своята кръпча очистим, ако има наследствено управление, ако има клетки, проклятия, заклинания върху нем, очистим съвършено и всичко. Слава да бъде. Амин. Значи, в началото един военно-транспортен вертолет и тигър. След това в кратките виждам пехотинки и се чува трълба. Второто, което е в храма, виждам едно огромно чудовище, което като нито е птица, нито е нещо, но черно нещо такова огромно чудовище. Момичетата е приета, но има съпротива от тия нечестиви духи. И третото, което виждам, на една висока скала, стои един човек на ръба на скалата, готов да скочи. А това е море. Така, минават ли ти мисли за самоубийство? Да. Да. Дух на самоубийство, връзвам те в името на Отца, Сина и Светия Дух и ти заповядвам да се махаш от рове. Ти си човекоубиец, в името на Исус ти заповядвам да се махаш от ума, от сърцето, от волята, да се махаш от духа му, от душата и тялото. Дух на самоубийство на пустител, заменяме се с дух на мир и радост, с дух на любов, с дух на живот. Божия свят е изпълним с живот и радост. Попилвай това момче, Роме, Господи Богу, слава за бъде. Амин. Аз виждам зъби като челюсти, такива наострени като трион. Да, като на акула. Затворени, като на акула. Седат затворени, за малко се отварят и веднага пак се затварят. Два-три пъти се отварят. Повечето време седат затворени. Метан. Разбираш ли какво става? Трябва пак да стане. Той демон е като акула, който те дебне. Сега. Трябва да намраеш цигари. Да намразиш алкохол, да ги намразиш, защото виждаш на къде отиват. Тук ние познаваме, като младеж като тебе,
който е дойде и седна е там, как ти сега седиш. И ние се помолихме за него. И една сестра имаше видение, тя казва, никога не съм имала видение, сега ми се дават видение. Тук си е напълнил устата с цигари. И е запалил и диша, за да убие това желание за наркотиците. Правил ли си го това? Да пали с някакво цигари? Не. И той вика, вярно е. Вярно е. Второто видение, живееш в Пургон. Вярно е. Трето видение, стоиш пред едно поточе. Прескочиш го, след това се спреш, върнеш се, пак го прескочиш, пак се върнеш. Така е, тръгвам за наркотик и казвам, ще се върна, пак тръгна, ще взема. О, Господи, помогни ми, връщам се, не мога без наркотик. И така няколко пъти. Помолихме се за този човек, сега е свещеник в град Правец. Колко освободи, но и от него имаше желание да се освободи. Защо? Защото неговият приятел, с който живееха заедно, починал от смъртоза. Също и баща му, на неговият приятел, почини. Той вижда, че на там отива. И ако не спре, загива. Ай го сега свещеник. Искаш да кажеш? Аз в първата молитва видях в началото една тъмница, една тъмнина, да. И решетката на тъмницата гледаше в една зелена трева. Зелена трева. Да. Само това се виждаше. Мрак и зелен. Мрак. Господът те освободи от веригите на мрака, защото се намираш в тъмница, в мрак. Но Господ показва, че тая тъмница е покарала зелена трева. Тоест, Господ ти дава възможност да се освободиш и да заживееш ти нормален живот. Хвърли цигарите, не пипай алкохола, остави ги тия бири. Аз пак откъде някъде ви давам премия пък. Ако ви се пие бира, не дейте да пиете бира, ама то за теб се отнася. Ако ви се пие бира, не дейте да я пиете. Къде няма да пие бира, от днес и край. Защото и това е тяловски номер. Добре. Друг, има ли някакво откровение? Ако не, алилуя. Благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас.
Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С народа на България. Амин. С църквата в България. Амин. И църквата в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин.